gospodo da započnem. Amin. Treba poslije šigur pročitam. Da. Da započnem s molitvata. Sveti Otče, благодарим ти за дадената ни поредна възможност да се събрани пред теб на това място, името на пожертвалия се за нас. Но възкръснал твой син и наш Господ Исус Христос. Алелуя! Такива, каквито сме дошли, се молим Святия твой дух да предразположи и отвори сега сърцата и душите ни за приемане на божествените твои истини и за приобщаването ни към тях. Амин! Пречистващото въздействие на Словото, което искаме Той, Святия Дух, да вложи по благодат в мислите и устата на своя призван с такава мисия служител и наш брат Петър. За неговото настоящо физическо благосъстояние и бодър дух молитваме всички и сега, и в този момент. Господи, те молим да му дадеш това, тази благодат. В това служение се вписват и молитвите за изцерение с вяра, в съгласие с писаното. Кръвта на Господа Исуса Христа ни очиства от всеки грях и в Неговите рани ние се изцеляваме. Амин. Изцелихме се вече. Амин. По време на произнасената в този дух молитва от удостоения по Твое благоволение за работа в тази насока Твой служител, съзнавайки необходимостта от участие духом от страна на нуждаещия се или на представилия нуждата присъстваш тук или дистанционно негов ходатай, но също така и от застъпническа ангажираност от страна на събранието, молим те, Господи, придай ни на мястото на присъщата на човешкия егоизъм сухота от към състрадателност в хладните ни сърца, искрица от Твоята божествена любов, която да ни направи способни на съпричастност. До степен да се изживяваме в съзнанието си болката на ближния в момента на споделянето й. С братолюбива искрица от твоята божествена любов да съдействаме с по-голяма ефикасност чрез по-усърдно присъединяване и участие в молитвата, така подсилвайки я за получаване на желания резултат. За съпричастното отношение на всички. Дай също, Господи, на нуждаещите се смела доверчивост за изповядване пред Теб в присъствие на събранието, на естеството на ангажиращия отклика на всички ни споделян проблем в конкретен вид, понеже всяка абстрактно доверена нужда си остава отдалечена от човешката ни ограниченост във вземане нещата при сърце. Тази наша осъзната недостатъчност е, която изповядваме пред Теб, Господи. И това, че всички се нуждаем по Твоята милост още в този час от повече готовност за себе раздаване с обич към ближния и към Теб. Съживявай, събуждай и обновявай у всеки от нас, Господи, дремещите дълбоко в сърцата ни добродетелни възможности за пълноценното разработване на всеки свише вложен в тях талант. Благослови в този дух днешното ни събрание в Твоето име, Господи. Амин. Да напомня, че трябва да спазваме това, наредбите за носенето на маските, доколкото е възможно, за когото е възможно това. Ето аз, например, съм я свалил, но имаме предвид, че се правят и проверки, инспектират, да нямаме неприятности. Тук
Попаднах на една стара песен, която не знам да всички дали ще можем. Десета. О, Боже, ти нам даде най-скъпи да. Дали ще можем? Добре. Боже, ти нам даде най-скъпи дар, Иисуса Христа, Искупител Христа. Аллилуйя, слава, аллилуйя, аминь. Аллилуйя, слава, во вечни. Амин. Иисусе, не славим Твой любовь, продал Си за нас драгоцен на всех кровь. Аллилуйя, Тебе слава, Грешно, че славу славу.
Каса, мир, блаженство, свет Христа. Погляд не лишь усмеха, Солнце грени душа. Небе шумца, дами цари восток, На небе и хвала. Слава Господи, восполни круг, За радость небеса, Гре солнце, славно солнце, Как восстанет блаженство со Христа. Отвори вратата само да някъде. Айде пак 164-та. Кой? 164. Авто, силно казвам. Един момент. Yeah.
Veliko sam strasti i malo svega. Umanio ti poročio mi i čizga sam maskan. To sam čisti ti i čizga sam maskan. To sam čisti ti i pota mi Kato ne javim
Господин пред Бога. Всяко нещо чрез молба, дали можем да намерим, някъде по всички свят. Друг приятел толкова свен, като шал от Назарет, съжалява нашата славост, вижда всяка ни беда, да явяваме пред Бога. Всяко нещо чрез молба, дали сме обременени, смилост ни поканва Той. Колко да сме уморени, обещава нам покой. Да прибягваме ни синства, без отбора към Христа, да явяваме пред Бога. Всяко нещо чрез молба. Може и 165-та. Да. Я и за мир.
Сега благослови ме, спаси веру. 179. Стани, о душо моя. Thank you.
Отче славний молі, честь божественні раце. Отче славний молі, честь божественні раце. І за зіра нас блаже, так строгатим на любов, і простіряться камен, Отця Мія Христос. Господи, да не вариш, не за мене благословиш, ти міси прибережіше, кого ж сама друга де, кого ж сама друга де. Кога съм повярвал? 5-7-4. 217 или казвам? 217, после 5-7-4 или после. Не знам, че що благодаря. Защо с любов изпратил е Христа, не грешнике освободил, но знам, в кого сам повярвал, и сам уверен, че то е силен, да хази, что сам обрачил, до последний славен день.
нам, как вяра спасительна, Христос на мене подари. Не знам, как слово кому вярата, исполнись мир сердце томи. Назам, кого сам поярал, и сам уверен, че то есть силен. Да пази, что сам обратил, до последний славен день. Не знам, как Духа Божий действува и обличава грешника, открива в слово то Спасителя, создава дара Господа. Назнам, кого сам повярвал, и сам уверен, че то е силен. Да пази, что сам обратил, до последний славен день. Не знам, кто извинил добрыни, со скрытий радости томи. Дали потугени злобини, что имам Бог се появи. Но знам, кого сам повярвал, и сам уверен, че то е силен. Да пази, что сам уврачил, до последний славен день. Не знам, кого се срещна вас Христа, но что счастью вязка на меня. Дари предвидя вещи умна, и на сердце грабне облака. Но знам, в кого сам поверил, и сам уверен, че то е силен. Да пази, что сам уврачил, до последний славен день. Да. Просто... Тук е изказано всичко, което човек, след като е повярвал, особено ако преди това, ако преди това е бил невярващ, си си го премисля. Как така? Как така на мен? Как така? Да. Се... За това, което Бог е извършил. Само да го... Да го, да имам, да, да го имаме в съзнанието си. В... Така, 154 може ли? Коя? 154. Преди това имаше 500. 574. После. Верно на словото. 574. Няма ли го тук? Е, тогава другата, как беше? 100? Има вярва, вярва и Словото Божие. Чак. Има папки, където не са пълни. Да, да. Вярва и в Словото Божие. Има ли го
Da, možemo sad. Da. Bože, kako Isus kada, toliko pečata strataš, ako liče na te knjige, slonce to izvestige, luna da planite, Bog znaš te svakoga, ti pogledi ka nebeto, kako vam stoji. Ja da te ne sviraj, bez koji te ne zdi. Ako više na te kite, slonce to ište zbite, slonca te planinite, Bog znaš te svakoga. Как беше? Коя песен беше, искаше? Кой предложи преди? 154. Да. Само че тука я няма. Няма. Няма.
576. Следващата. 576. Да,
Zeus koja za njega se moli, se stavi na oči, kaži Gospodite hvalan Tvoj, što me nebesa i zemlja menjali, Светена на майката. Значи, много продължихме. Ще трябва вече. Дай думата на брата. Да. Тук, да оставя ли това? Да оставя. Прочете една писана молитва, ако искате слушате. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, моля те, подари покаяние на българския народ. Моля те, освободи България от духа на Антихриста. Моля те, Господи, за сиромаси, вдовици, сираци, немотни, малоимотни, нищи, немощни, беззащитни, безработни, всякакви други, онеправдани човеци, вярващи, уповаващи и викащи ден и вечер към Бога, защото са грабени, насилвани, угнетявани, претеснявани от силните, неправедни, зли и нечестиви човеци с прегоряла съвест, чиято власт Ти си им дал, Господи, поради греховете ни. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, молиме Те, Господи, проси всичките ни грехове, неправди, беззакония, пороци, престъпления, как се помня до днес. Моляме те също така, разруши всички проклятия в живота ни, наследствени от родители, прародители, от трета, четвърта, десета и след десета рода. И не наследствени от наши грехове и беззакония, а и магиосници, всякакви окултни проклятия в живота ни. И всичко споменато и неспоменато, което пречи да дойде Твоите благословения в живота ни и домовете ни и покри всичко с Твоята пресвета и безценна кръв. Моля те също така, разруши всички опорни точки на лукавия, който ни изиска да ни пресее като жито и ни защити и освободи от грабители, унесилници, угнетители, притеснители, отскърнители, мръсници, кръци, лъжци, измамници, мошеници, разбойници, убийци, всякакви други видове и родове нечестиви човеци. Моля те, Господи, привлечи ги към себе си за покаяние и спасение и на техните безсмъртни души. Много измежду нас сами ние сме били такива. И такива бяхте някои от вас, но се умихте, но се усетихте, но се оправдахте в името на Господа нашего Исуса Христа и чрез Духа на нашия Бог. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, моля те, Господи, пак и пак, освободи ни и защити ни от всякакви видови родове, бесове, демони, нечисти духови, всички техни действия върху нас, чрез човеци и без човеци, сега и до века. Амин. Всяка неправда е грях. Грехът е беззаконие. Който върши грях от дявола е, защото дяволът от начало се грешава. Затова се яви Божия Син, да съсипе делата на дявола. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, моляме те, Господи, съсипи делата на дявола в живота ни, в домовете ни, в родовете ни, в земята ни и страната ни, сега и до века. Амин. Освободи ни, Господи, за да бъдем наистина свободни, защото Ти си казал, ако Синът ви освободи, ще бъде наистина свободни. Моляме те, Господи, викаме като вдовицата, защити ни от противниците ни, викаме като Ханане и като за детенцето й, викаме като слепия Вартимей, смили се за нас, Господи, освободи ни, води ни, пази ни, учи ни, наставлявай ни, очиствай ни, освещавай ни, помилвай ни, благославяй ни, сега, винаги, во веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки, свети безсмъртни, помилуй нас. Амин. Амин. Господи Иисусе Христе, Сине Божий, моляме те, Господи, придай ни вяра и изпълвай ни със сила отгоре, за да можем да бъдем станем и останем верни и послушни през всичките дни
които ти си ни определил да живеем на тази грешна земя. Амин. Молим те, Господи, за нашите управници. Помогни им да ни управляват със Твоята правда и милост. Ако не искат, молим те, подари ни по милост, защото по друг начин не заслужаваме. Управници, които имат само страх Господен и милост към сиромасите България. Амин. Слава на Господа. Слава на Бога. Бог да ви благослови, брати и сестри. Благодаря ви за молитвите. Милата събота се молихме за един свещеник от Добрич. Той се обади и помоли да се молим за него, защото по време на литургията той усеща, че има демонични нападения и предполага, че има магиосници, които може да са там самата църква, може да го атакуват. И му се налага по време на литургията да излиза навънка малко, да подиша въздух, да се върне и после да продължи литургията. И ние се молихме за този свещеник Мариан. Заповядахме на магиосническите духове да се върнат на главите на магиосниците и да не притесняват Божия служител. И на другия ден, в неделя още вечерта, се обадиха и казаха от много време, нали, много пъти, всяка неделя той бил притесняван. Но тази неделя никой с нищо не го притеснил. Значи това, което направихме, е правилно. Връзваме магиосническите духове и им заповядваме да се махат от Божиите служители, от свещеници, от пастири, от проповедници и да се върнат на главите на магиосниците. А телата на магиосниците ги предаваме за омаломощаване, за да се спасат душите им. И това ще го правим на всяка молитва. Защото те не се разбират от приказки. Те само се разбират да разберат, защото те си въобразяват, че са по-силни от църквата. Обаче ние знаем какво е писано. Портите адови няма да надделеят на църквата. Ще се озлобят още повече. Но това ще бъде за техно зло, ако искрено не се покая. Сега, Бойки, тук ли си? Тук ли е книгата за Евангелието от Филип? Ами аз я дадох на... Къде е? Радка и на това семейството, Радка и мъжа и... По-силно се не чувам. Дадох я, казвам на семейството и за другите Евангелия, и за Филип, и за кой още беше. А къде ги даде? Тома. В Радка. В Радка я дадох да изгоря. Да я изгори. Ама трябва да изгориш. Да, да. Сега, Мартин е тука ли си? Къде е Мартин? Мартине, нема го. Вие сега, ние се молиме тука, сяда Мартин всеки път тука и носи едни дрехи, тениски, с масонски символи. Няма да стане изцелени. Няма да стане. Антуанет, какво стана с значката там, с бика? Ами, смисъл още... Имаш ли си я? Пазиш ли си я? Не, че я паза, но като говорихме с теб последния път, още не съм изхвърлил. Ама не може, разберете ме, ние се играме на едни мидони. Тая значка държи един дявол в теб и в твоя дом. И свърли я от дома си до боку. Ами, не, то е такъв бик, значка, бик. Фигура, животно, бик.
Ама нема фигура, бе, фигура. Тоа фигура е символ на масонството. Ема, изфърли го от дома си, бе, хора. Изфърлете, очистете домовете си, играйте си с огън. И този Мартин, сега дето идва тук, седа, той ще дойде сигурно и всяка събота седа да се моли ви за него. И носи тениски с символи на масоните. И няма да стане, ние ще си се молим и майка му умре и ние Димчо му казахме, ако ни свърлиш тия буклуци от къща, майка ти получи подобрение, но ще се влуши и си отиде. И свърли ги, не съм. Какво да правим? Какво да правим? Благодариме на Бога за този свещеник Мариан, нито го знам, нито го познавам, обаче Господ чу молитвата и той сега си служи спокойно. Слава на Бога! Но ще продължим да се молиме за него, защото нещо има проблеми с семейството, там неговата съпруга нещо си съпротивлява по падията, не знам какво, може би иска той да не служи или нещо друго, Господ да му е на помощ. Амин. И ние така стигнахме до глава номер 11. Само че тук ще се изпълнят чучелата. Да бяхте потърпели малко моето безумие, но и потърпете ме, защото аз ви ревнувам с Божия ревност. Сгодих ми за един мъж, за да ви представя на Христа като чиста девица. Ала боя се, да не би, както змията с хитростта си прелъсти Ева, тъй и вашите мисли да се повредят поради простотата ви в Христа. Защото ако някой дойдеше да проповядва други го Христа, когато ние не сме проповядвали, или ако получихте друг дух, когато не сте получили, или друго благовестие, което не сте приели, вие с право щяхте да го търпите. Но аз мисля, че в нищо не съм по-долен от църковните апостоли. Ако и да съм прост в речта, в знанието не съм. Но ние навсякъде и по всичко сме добре известни. Съгреших ли, че унижавах себе си, за да въздигна вас, понеже даром ви проповядвах благовестието Христово, други църкви обрах, като получих от тях издръжки, та вам да служа. А когато бях у вас, ако и да бях в оскъдица, никому не дотегнах, защото оскъдицата ми удовлетворяваше братята, дошли от Македония, удовлетворяваха братята, дошли от Македония. Тъй във всичко се пазих и ще се пазя, за да ви не бъда товар. По истината Христова, що е в мене, ще кажа, че тая похвала няма да ни се отнеме в страните Ахайски. А защо постъпвам тъй? За това ли, че не ви обичам? Знае Бог. Но което правя, ще правя, за да пресека повода на ония, които търсят повод, та в това, за което се хвалят, да се окажат като нас. Защото такива са лъжи апостоли, лукави работници, които се преобразяват Христови апостоли. И не е за чудене, защото сам Сатана се преобразява в ангел на светлината. Та за това не е голяма работа, ако и служителите му се преобразяват като служители на правдата, но техния край ще бъде според делата им. Казвам пак, никой да ме не смята за безумен. Ако ли не, поне като безумен ме приемете, тъй аз колко годе да се похваля. Което казвам с такова самоуверено хвалене,
не го казвам о Господа, а като челив безумие, понеже мнозина се хвалят по плът, ще се похваля и аз. Защото вие, които сте разумни люди, драговолно търпите неразумните. Вие търпите, ако някой ви заробва, ако някой ви изпояжда, ако някой ви обира, ако някой се превъзнася, ако някой ви бие по лице. За срам казвам това, ако че ли ние станахме безсилни, като че ли. Ала ако някой дръзне да се похвали с нещо в безумие говорещи, дръзне и аз. Еврей ли са? И аз съм. Израелтяни ли са? И аз. Семе Аврамово ли са? И аз. Служители Христови ли са? В безумие говоря. Аз съм повече. Аз съм бил много повече в трудове, безмерно в ранни, повече в тъмници, много пъти на умиране. Юдеите ми удариха 5 пъти по 40 удара без един. 3 пъти са ме състоя ги били. Веднъж камъни. 3 пъти съм корабокрушение претърпял. Нощ и ден съм прекарал в дълбинето морско. Много пъти съм пътувал. Бил съм в опасност от реки, в опасност от разбойници, в опасност от сънародници, в опасност от езичници, в опасност по градове, в опасност по пустини, в опасност по море, в опасност между лъжебратя, в труд и мъка, често в бдени, в глад и жажда, често в пост, на студ и в голота. Освен външните злополуки, прибавиха се всекидневните против мен нападения и грижата за всички църкви. Кой не могва, та не изнемогвам и аз. Кой се съблазнава, та аз се не разпалвам. Ако трябва да се хваля, с немощта си ще се похваля. Бог и Отец на Господа нашего Исуса Христа, който е благословен вовеки, знае, че не лъжа. Дамаск, областният управител на цар Арета, пазеше със стража град Дамаск, искайки да ме хване. И аз в кош бях спуснат през прозореца по стената и избягах от ръцете му. Амин! Така, може да седнете. Благодариме на Бога, че имаме тази информация за брат апостол Павел от самия него, за това, което се е случило с него, за да знаеме, че трябва и ние, когато имаме изпитания, когато минаваме през кърви, когато имаме гонения или противоречия, или идват хора, които се опитват да ни смущават, или кълнат, или правят нещо друго, да сме сигурни, че преди нас по този път са минали и апостоли. Вие знаете, че сега масово се проповядва по евоните, лекото евангелие, щастливото евангелие, проспериращото евангелие, християните, които са богати, щастливи, здрави, нямат проблеми, няма гонение. Тази те казват, че оттам е минал Исус, оттам са минали апостолите, но това е станало, за да не минаваме ние оттам. Само че апостола казва, въоръжете се със същата мисъл. Да. Въоръжете се, че истинските християни ще бъдете гонени, унижавани, отвърлени, хулени, предавани, заплашвани и така нататък. Ще минавате през кърви, дявола ще ви създава и материални проблеми, и нападения, и какви ли не други напасти. Добре е това Евангелие, което се проповядва напоследък, да нямаме никакви проблеми, проблемите ги изимал Господ. Ние само да пееме, да скачаме, да танцуваме и оттам, от танцовата площадка направо в небето, ама не става така. Исус казва, че трябва да минеме
по един много тесен път и да минем през една тесна вратичка. Да. Да минем през много изпитания, през много скърби ще влезете в Небесното Царство. През много скърби ще влезете. И ако попитам всеки един от вас тук, ще стане и ще каже, че да, за да стигне до Исус е минал през скърби. Не е направо, нали, от леглото отишъл в църквата, минал е през скърби, през изпитания. Всеки един от нас. И така е, Бог го допуска. И така ще бъде, защото ако така е станало с Неговия Син, Господ Исус Христос, така ще стане и с нас. И то става точно тогава, когато хората, затова казвам, че това учение е фалшиво, че след като човек бъде кръстен, Святия Дух, всички проблеми са разрешени, че той вече, нали, пее и свири и се радва и няма да има никакви проблеми. Точно когато Святия Дух лезна върху Исус, точно тогава започнаха изпитанията точно за Него. Така ще започнат и за нас. Когато Святия Дух започне да действа в нашия живот, дявола ще се противи. Но в крайна сметка, казва апостола, ставаме повече от победители. Повече от победители, и тук съобщава на коринтяните, нали, за това, че ще дойдат такива учители, които ще се опитат него да го оклеветят, за да ги открият от пътя на истината, за да тръгнат по криви пътеки, за да приемат лесното Евангелие, за да приемат благовестието, което гаделичка слуха им и им е много приятно, а да отвърлят това, което апостола ги е уверявал и ги е предупреждавал. Тук говори той и за това, че християните трябва да си изкарваме прехраната с труд, както той си изкарвал прехраната и никого не е отеготил. Нали, самия той, вие знаете, че отива при Акила и при Скила, защото те са се занимавали с правене на палатки, а и той също е правил палатки, за да си изкарва прехраната. Разбира се, макар че в предните глави ние чухме, че той казва, макар че благовестителя се храни от благовестието. Така трябва да бъде. Не връзвайте воловете, когато вършеят устата им. Нека да едат. Аз съм участвал в такова вършене. Нареждат си снопите. Воловете почват да влачат един дикан. Една голяма дъска, наредена с отдолу с подкови и лъскани като ножове, те режат. Обаче устата на воловете не се вързват. Те си обикарат и си хапнат от житото, дъвчат си и така обикарат. И така е наредил Бог да не се вързат устата на воловете, когато вършат. За волове ли се грижи, казва апостола. Не се грижи за волове, грижи си за работници. Но той, за да не се усвети неговата награда, е служил и е работил безплатно. Безплатно. Като неговата награда е на друго место. Иска да отсече тия, които се опитват да отклонат коринтяните към друго благовестие. Ние след една-две глави ще минем след още една глава, една-две, към галатяните и там ще чуваме о галатяни, кой ви омая. Тия омайници са по църквите, които омайват християните и предлагат лесно благовестие. Ставаш десятък,
и ако може нещо по-тлъсти такива дарения и няма да имаш проблем. Съжалявам, че трябва да го кажа, но един наш брат беше в чужбина, точно когато беха мизерните години по времето на Луканов, знаете, че си изпразниха магазините, той беше казал на неговия пастир, понеже в България хората гладуват, аз ще изпращам моите десятъци на гладуващите в България. Казва тогава, този пастир си промени отношението към мен, почти не ме забелязваше вече. А когато му изтърсиш по-големия десятък, той е много учтив и внимателен. Ето за такива хора говори, за това говори апостол Павел, които искат, нали, да завладеят коринтяните и да им проповядват друго благовестие. По-друго и по-лесно благовестие. И той се налага да защити себе си, ако са израелтяни, и аз съм еврейлиса, и аз съм от Аврамово потомство, и аз, служители, и аз, и аз, и аз. Обикновено по това време враговете на благовестието са били точно евреите. Те са идвали по църквите и са проповядвали различни ереси. И има една книга, написана против Йоан Златоуст. Против Йоан Златоуст има една модерна книга, излезнала сега. Той, Йоан Златоуст, за къв се мисли, той е мразил евреите, той е говорил против евреите. Аз му чета книгите, нищо не говори против евреите. Йоан Златоуст не може да говори против евреите, защото той знае, че Исус Христос по плът е евреин, че майката на Исус е еврейка, че апостолите, първите апостоли са евреи, че първата църква 3000 души беха евреи. Как може да бъде против евреите? Но той казва едно изречение, откъдето се дразнат. Всички ереси имат един адрес. Те са родени в синагогите. Всички ереси се раждат в синагогите. И задачата им е да оклеветят Исус, да оклеветят майката на Исус, да оклеветят апостолите. Но не са успели, нема и да успеят. Те използват стари ереси и нови ереси. И сега, затова се обадих на Бойка, не искам да я унижавам сега, но не може такива книги, Евангелието от Филип, в което се говори, че Исус се оженил за Мария Магдалена, да ви стои в къщата и Бог да ви благославя. Абе, нема да ви благославя. Ма 100 пъти да идвате тук и да се молим и да ви помазваме, нема да стане. Вие не го ли разбрахте това накрая? Сега не го ли чухте брат Стефан, като идва оня път да кажа? Ма той години наред се разправяме с него с това шифър на Леонардо и шестото клеймо. Абе, изфърли го това от къщата си. И трябваше сина му да стои 34 дни в Пирогов, в кома, за да изгори тия буклуци. И като ги изгори, от Пирогов са му се обади. Синът ти дойде на себе си. Синът ти дойде на себе си. Момента, когато ги изгорил. Разберете го. Разберете, че това нещо е връжда против Бога. Очистете домовете си. Ама аз искам да знае. Какво има да знаеш? Какво има да знае за антихристите? Какво има да знае за тия, които хулят Бога? И така апостола предупреждава коринтяните и нас, разбира се, да внимаваме на тия, които идват при нас. И ако ви кажат, ние сме евреи, ние сме израелтяни, ние сме
Аврамово потомство, ние сме това, ние сме онова. Какво казва, че той иска да види? Велики приказки? Не, иска да види дела. Щом сте такива, ето един човек болен от рак, помолете се за него, ако оздравее, наистина сте такива. Ама не, сега нема такъв човек в България, нали, пастир там на Варненска църква. България нема човек, който да изцерява рак. То, нема човек, ама има Бог, който изцерява. Човеците ни изцеряват от рак. Но ние сме свидетели на маса хора, които са изцерени от рак. Ма не сме ги изцерили ние, ние не сме доктори. Изцерява ги Бог. Изцерява ги Бог. Затова такива учители, които идват и ви носят нещо по-различно от това, което апостолите ни учат, и слушайте ги, бъдете внимателни към тях, с почет и уважение, но им кажете това благовестие, го запазете за себе си. Запазете го за себе си. Защото отново и отново чуваме и сега по тия телевизии, нали, Благовест Белев, хубаво, цяла България слуша и се появява някой и почва да проповядва нещо, което не е според Евангелието. Изключвай го. Да. Изключвай го и не го слушай, да не ти влизат тия думи и тия лъжи в къщата. Да не ти влизат къщата. А за да знаеме какво е истина и какво не е, какво трябва да правим? Четеме Словото. Да четеме Словото Божие. Четете си това Слово Божие, ви брат. В него има сила, в него има благодат, в него има помазание. Четете го, в него има сила, в човешките поучения какво има? Има знание, има превъзнасяне, има, вижте ни кои сме, и може би за това апостола тук се сравнява и каза, ето аз кой съм, с тех, с тия, дето идват да се превъзнасят при коринтяните, ето кой съм аз, ето какъв съм аз, и въпреки това искам не с мъдри думи, а с прости думи да разберете това, което искам да ви кажа. А това, което иска да ни каже, че ги е сгодил за един мъж, Исус Христос, и те са сгодени и трябва да чакат деня, когато ще се състои сватбата. Идва време на изпитания. Да. Не се притеснявайте, вие, ония, които сте в Христа Исус, да радвайте се, пейте, каквото и да става, вие ще синове Божии. Никой баща не е наказал сина си. Така ли? Не. Не е вярно. Не е вярно. Всеки мъдър баща наказва сина си, когато греши. И това не е Божие слово. Ето ги фалшиви учители. Никой баща не наказва сина си. Това е лъжа. И то противоречи на Божието слово. Отворете посланието към евреите и ще видите. Всеки баща наказва сина си, когато обича. Ако не го обича, тогава остава да си троши главата. Остава да си чупи главата. Но наказва сина си. А некъде в притчи казва, онзи баща, който оставя сина си ненаказан, отпосле ще му превързва раните. Ако оставя сина си да върши поръзи, да греши и не го наказва, отпосле ще му превързва раните. Е, оня син, който е послушен, как да го наказва? Нема да го наказва. Даже пише, бащи, не дразнете децата. Не ги дразнете, когато са послушни децата. Но не може да се проповядва от амвоните, никой баща не наказва сина си. Това не е верно. Това е лъжа, от амвоните се говори. И такъв учител, отстрани се от него, веднага се отстранявай.
Защото говори нещо против Божието Слово. Всеки баща, който обича сина си, го наказва. Наказва, когато той греши. Но трябва да разучи случай да види. И да види. И още нещо казва апостол. Горкови, ако не бъдете наказвани, защото тогава сте какви? Незаконно родени синове. Незаконно, ако вършите престъпления и не получавате наказание, вие сте незаконно родени синове. Може да се биете в градите, аз съм новороден, аз съм кръстен, Святия Дух, аз съм такъв аз. Ако вършиш престъпления и не получаваш наказание, ти си незаконно роден син. Обади ми се една сестра от Плевен и казва: брат Петре, какво ще кажа, сънувах страшен сън. Сънувам, че изведнъж дойде страшна буря, ураган, дъжд като река. Улиците станаха реки. Станаха реки и се движат реки по улиците. И изведнъж водата се оттече и по улиците много риба, много риба. Риби, които мърдат, но нема въздух, нема вода и умират. И дойдоха едни хора и започнаха да ги обират. И там имаше една много голяма риба, аз стъпих на нея и тя се размърда. И когато хората ги събираха, аз извиках: не ги събирайте! Рибите, които са останали по улиците, са отровни! И те спреха да ги събират. И ми пита: какво значи този сън? Царството небесно прилича на мрежа, в която се ловиха много риби. И седниха и свърлиха лошите риби, а добрите какво стана? Ги прибраха. А добрите ги прибраха. Тоя сън съответства на това, което аз чух. През април започва отделянето на козите от овците. Козите от овците. Започва отделянето. Как ще стане това отделяне? Еми ще стане отделянето овцата, ако я настъпиш, какво ще направи овцата? Овцата ще изблее и ще замине. Ама ако настъпиш коза, какво ще стане? Ми може да те чусне. Ще те удари. Нали? Ще ти отговори. Какви са овците? Кротки и смирени. С кротък и тих и благ дух. Освен това, козите са ония, които казва Исус: гладен бех и ме нахранихте, жаден ме напоих, гол и бос и облякохте ме, затвора бех и ме посетихте, болен бех и ме посетихте и в затвора ме споходихте. Делата не спасяват, само че вяра без дела е мъртва. Вяра без дела е мъртва. Само вярвай, не се притесавай, няма нужда от никакви дела. Вярвай, не се бой. Да, вярвай, ама когато вярата не е подплатена с дела, тя е мъртва, тя е само декларация. Ние вярваме, ние вярваме. Какви дела? Йоан Кръстител каза на фарисеите: розбиех иднини, кой ви подсказва да бягате от идещия гняв? Идещия гняв идва на цялата планета. Кой ви подсказва да бягате? Идете, сторете дела достойни за покаяни и елате да ви кръста. Мисля тия дела достойни за покаяни. Какво трябва да направите? Трябва да се изповядат греховете. Трябва да се молят за прошка на греховете. А не да вършат беззаконие и оп там. Кръстен и готов. Кръстен и готов. Идете, сторете дела достойни за покаяние. И дойдете да се кръстите.
какви са тия дела достойни за покаяние. Достойни изповядване на греховете, молба за греховете, пост за да ни прости Господ греховете, предлагане в църквата да се молиме Бог да ни прости греховете, да ни очисти, да ни благослови, да ни цели. И така ние ще се молиме да не би и ние като галатяните да ни заплете някой или като коринтяните се опитват да ги заплетат, защото сега имат модерни учители, пристигат от Запад, лъжат, направо лъжат. Ние с Димчо я чухме тая проповедничка от Канада. Тео Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Ерес! Ерес! Какво? Аз да не съм еретичка. Еретичка си! Да ни чуе, еретичка си! Северина се обади преди малко по телефона. Тя е добре. Добре се чувства, но през следващия месец ще трябва да мине на контролен преглед. Нейният син обаче Калоян е настинал и заради него те не могат сега да дойдат. Господа я благослови. Нали, ние вярваме, че тя е изцерена, защото упова на какво? Упова на Божието Слово. Какво поиска тя? Да изповяда греха си, да се молиме за нея, да бъде помазана с масло в Господното име и изцерението е готово. Това трябва да се направи. Това трябва да се изпълни. Нема нужда ние да се препоръчваме като апостол Павел, ние сме тия, ние сме уния, кои сме ние? Какво казва Исус, когато служиме на Бога, когато се молиме за болни и те оздравяват, когато се молиме за умрели и те възкръснат, какво трябва да казваме? Ние сме велики, нали, Божи и велики служители, апостоли, какви сме? Недостойни слуги на Господ. Това искам. Чули ли сте някой да го казва от Амон? Аз съм един недостоен слуга на Господ. Но това иска от нас. Недостойни. Защо? Защото апостолите ли изцеряват? Апостолите възкресяват. Макар че той казва, болни изцерявайте, прокажени очиствайте. Мъртви възкресявайте. Той уточнява нещата. Ако с Божия дух бесове изгонвам, дошло е до вас небесното царство. И на друго место казва, аз говоря Словото Божие, но Отец ми върши делата. Отец ми върши делата. Ето, какви дела? Ето такива дела трябва да има в живота на християнин. Отец да свидетелства за теб, че си Божий служител. Така че не той, който себе си хвали, тук както казва апостола, са дошли. Дошли са израелтяните евреите и се хвалят, че те са големи апостоли. Ама апостола казва, че не е велик той, който себе си хвали, а он е, който Бог го хвали. Бог го хвали. Амин, амин, амин. И ние вярваме, че Бог е хвалил апостол Павел, където е минавал, с какво? С чудеса, знамения, откровения, видения и така нататък. И затова ви казвам, ако имате сън, видение, откровение, казвайте ги тук на Божия народ, за да може да се събудиме, да бъдем трезвени,
да бъдем будни, да не ни лъжат лъжи учители. Не бой се, не бой се, не бой се. И както не бой се, само вярвай. И знам дали е жив този Антончо, това беше много отдавна, Димитровград. Молиме си за един брат, възрастен, той е седнал на един стол. Брат, само вярвай, само вярвай. Вярата върши чудеса, само вярвай. Господ ще ти изцели, Господ ще изцели. И по едно време Антончо влачи един стол по пътеката, служи го до дядо си. Ние млъкнахме и той каза, дядо, кажи Антончо, когато тия хора викаха, само вярвай, дойде един ангел в църквата и каза, Антончо, иди кажи на дядо ти, че не само, че няма да бъде изцерен само с вяра, а и че ще отиде в ада и ще гори в ада, защото не се е покаял. И той като изрева стареца, Оле, Господи, голем грешник съм, моля ти се, прости ми греховете. Прости ми, нали? Само вярвай, аде не, само вярвай. И така, ако ни мъчи някоя болест, тежка, сериозна, изповядайте греховете си. На брат, на сестра, знаете, Православната църква, Православната църква си изповядат на свещеник, но аз съм го казвал и ще го казвам, макар че така може да изглеждам, че клевете хората, но трябва да знаем истината. Един ден, една нощ фактически, сънувах сън. Иди във втора петдесетна и кажи, години наред се молите и постите да дам дарба на изцеление на вашия пастир. Няма да му дам такава дарба. Ако искате да оздравявате, изповядвайте един други му греховете си и се молете един за друг, ще ви изцелявам. Свърши службата, беше сряда. Аз станах и казах, съня. Пастира каза, брат Петре, това, че църквата пости и се моли години наред Бог да ми даде на мене дарба на изцеление, това не е грях. И ние няма да се покориме на това откровение. А ние не си изповядаме греховете един на друг, а ги изповядваме на Господ. А православните християни, православните и католиците си изповядват греховете. Там си имат изповедални, изповядват си греховете, но ние сме евангелски християни и не си изповядваме греховете. Каквото ми беше казано, да ви го кажа, аз ви го казах. По-натам въпросите ще бъдат към вас. Не е този пастир, който е сега, защото си мислите дали става въпрос за Борджев. Не. И какво става? Молихме си ние. През нощта обаче аз сънувам сън. Сънувам, че в църквата идва цар Давид. Аз им знам, че това е цар Давид. И той казва, за тия думи, за тия думи, които каза от Авона, го свалям от Авона. Това беше. Отивам пак на църква и пак казвам, сънувах цар Давид, че казва, че ще те свали от Авона. Бех на село, качвам се във влака, един брат там във влака, ти си казал, че ни кой си пастир ще бъде свален от Авона, това никога няма да стане. Братко, ако аз съм казал, може да стане, може и да не стане. Но ако Бог е казал, сигурно ще стане. Не, няма да стане. Е, хубаво ви тук. Ще видим. И след няколко дни
имаше събрание, годишно събрание. Питат ме, дяконите ми извикаха, какво да правим? Викам да се молим, айде да коленичим. Но коленичихме, молим и се на обед след службата. И аз чувам пост и молитва. И аз им казвам, пост и молитва, те викат и смяхат. Каква пост и молитва, сега е обед, кога ще постим? До вечера е събрани. Вечерта сънуваха 50 на 50. Отлага се събранието. И аз станах и казвам, има ли време за пост? Ами има. Е, що се съмнявате? Що се съмнявате? На следващото събрание 50 за, 90 против. Свали ли го, Господ? Свали. Защо? Защото Господ казва, изповядвайте един други му греховете и молете се един за друг, за да бъдете изцерени. Голяма сила има молитвата на праведник. Изповядайте, няма да се изповядаме. Е, какъв пастир си, бе, братко, когато говориш против Словото Божие, когато Словото Божие изповядайте греховете и казва, няма да се изповядаме. Защо? Ми да не ни падне рене моето, защото ние сме много важни. Ние сме много важни и ще си изповядаме греховете. Молете се един за друг. И нещата се изпълняват. Не е само този случай сега с Северина и с Димчо, ще ви каже, преди една-две години 9 жени бяха изцерени от рак. 9! Кога? Когато изповядат греховете си, когато се молим за тях и те за нас, когато бъдат помазани с масло в Господното име и молитвата, която е с вяра, превдига страдалеца и ако грехове е сторил, му се прощават. И това е. Нема нужда от специален човек, който да изцерява болни от рак. Нема нужда. Молете се колко искате, но такъв човек няма да има. Защото човек не ги изцерява, изцерява ги Бог. Рака е демон. Той не е по силите на човек. Рака е демон. И за да дойде да бъде развързан един човек болен от рак, трябва да дойде един по-силен от него. И кой е той по-силният? И Святия Дух. Трябва да дойде Святия Дух да го вържи, да го изтръгне от този човек и след това организма се е възстановява. Нали? И така молиме си за брат Мирослав. Той вече се отказал от това лечение там. С какво беше? Бил по лечение ли? Защото е усетил, че в това лечение има нещо окултно и затова бягайте. Ние не сме против билките. Пише в Библията. Бог даде лечебни свойства на тревите и благоразумен човек няма да ги пренебрегне. Няма да ги пренебрегне. Но когато тия билки и тия треви се употребяват от окултисти, от магиосници, тогава стойте на страна от тях. Стойте, защото ще ви натоварят. И така ние се молиме и пак ще се молим и ви моля за този свещеник да го подкрепяме в молитва. И утре отново той да си служи пред цялото време, а магиосниците да бягат от Православната църква в Добрич. Амин. Да се махат от там. Амин. Ако искат все още да не дойдат шамарите върху тях. И трябва да разберат, че те не могат да надделеят над Божията църква. Порти дадови няма да могат да надделеят. И не могат да надделеят. И аз ви казвам, аз съм свидетел на поне 5 или 6 магиосници, които си заминаха и един мъж магиосник и него, Георги Светеца, и той си отиде, посещаваха една, посещаваше две, посещаваха църквата Света Неделя, когато им казах, а не е верно, плакали се на сестра ми, брат ти говори глупости, след един месец си заминаха.
Георги и той, светеца. Така му викаха на бачо Киро, Георги светеца, постеше, постоянно беше в пост. И се моли да умре стария поп. Да умре стария поп и се моли, нали да умре, ама стария поп не умре, а той умре. И когато ние ги говорим и тия работи, ето един, двама, трима, идват тук и казват това, едих после, Бойка не ми се сърди, обаче не може, не може да държите това Евангелие на Филипа в дома ви. Моля ви се, показаха го по телевизията, Евангелието на Филип, пише, че Исус се е оженил за Мария Магдалена. Това да не влиза в дома ви. Изметете домовете си от тия боклуци, от тия гнусни клевети против нашия Господ. За да може да ви благослови. Ами моли се за мен, и ние помазиме, помаза, и нема и да има. Докато тия боклуци стоят в домовете ви, не може и да има. Не може да има, разберете ми. Добре, сега ще се молим, тук има някаква бележка. Добре, може? Да, кажи се. Ами аз искам да благодаря на Господ. Миналата събота, тук като се молихме, моя мъж от 2-3 месеца имаше проблеми, силни болки в раменете, в ръцете и трудно се обръщаше нощно време. Като го побутна, защото хърка, бих му обърни, нали знаеш, вика, че не мога да се обръщам. И като сме се молили миналата събота, то усетил, че нещо е слязло върху него и си тръгвал тук и посредата на пътя някъде усеща, че не го мога тръгнал. Дори като се е движил, така са го болели на ръцете и като взял да скача по пътя, защото аз се прибирам с трамвая, той пеша се прибира до нас, ама е скачал и се радва, благодаря на Господ вече. Слава на Бога! Ето как става. Кой го ще ли? Аз ли? Панталей? Брат Христо? Кой го ще ли? Господ. Господ го посети и сега за това усещане, нали? Понеже говорих там с едни брата и сестри от чужбина, няма нужда да усещаш, няма нужда да... Важно е да вярваш. Викам, може да има и да усещаш. Може да вярваш, но може да усещаш. Когато хананейката вървеше, не хананейката, а тази, която от 12 години беше болна от кръвотечение, ако се докосна до него, ще оздравея. Докосна се и там пише евангелиста. И усети в тялото си, че е изцерена. Усети го, бе! Усети го! И аз усещам, миналия път сестра Мария, Марето, вика на Панчо. Аз си помислих да го помоля да ме помаже, обаче некак си да не го притеснява Панчо, да не ме помазва. Ама Марето стоеше и там пък да вика, ама помажи го брат Петър, вика. Помниш ли? Забравя. А, помниш. Краката ми минаха, благодаря на Бога. Двата ми крака от тука надолу всичко гореше. Болки, ама все едно, че съм нажулен с коприва. И ставите, и кости, всичко ме болеше. Благодаря на Бога, бех и церен. Но още чувствах болки, като стоех тука на авона, усетих малко лека болка. И когато Панталея там ме помазваше, усетих, че в краката ми се влива сила. Алилуя! В краката ми, не отгоре, а само в краката се влива сила надолу. Краката. Е, трябва ли да го мълча? Ами ще го кажа, усетих го. Господи, усетих, че изцеляваш краката ми. Алилуя! Благодаря ти! Благодаря ти! Когато го приемеме с Панчо, ти нямаш сила така, нали, която да вливаш краката на хората. Господ я влива. И той, мъжът ти, нямаше такава, ние тук да имахме варел със сила да му
влезат в рамената. Ама Господ има! Господ има. Кажи, Роси. Искам да благодаря на Бога. Да. Ами от няколко дена, ние в двора имаме три котета, които ги храним. Те бяха повече, ама едните ги отровиха. И нещо много обичаме котета и ги храним и ги гледаме в двора. И от 7 дена ни беше изчезнало едното коте. И стана ми много мъчно, останаха само две. И вечер, като се молим за дъщеря ми, не знаех дали е редно да се моля и за коте. И да му Господ казва за всяко нещо с молба. И тук пяхме една песен така. И два пъти се молихме и котето се намери. Съседката, отгоре съседката, тя е вярващ човек, излиза на терасата да го храни, да храни долу двете котета и чува, че в съседен гараж силно мяукане. И идва да ми каже, а то 7 дена е било затворено в гаража. Обаче такъв стрес, че човека, който го намери за гаража собственика, вика, аз го отварям, а то стресирано и не може да излезе и стие вътре. И днеска отидахме и аз му купих саламче и то така излезе. А пък жената, тя вярваща, сънувала, че идва и ми носи едно червено цвете от двора. Радостна вест. И благодаря на Бога намерих на кота. Ами Господ обича животинките, Той ги е сътворил. Не знаех терено да се молиме, но се помолихме. Той ги е сътворил, и малки, и големи, и чисти, и нечисти. Да. Те са дело на ръцете му. И крокодилите са грозни, страшни, ама са дело на ръцете му. Така пише. Така пише в Библията, че и тия зверове, които слава на Бог. Зверовете, които са в пустинята там, или в гората, или които и те изпълняват Божията воля. И те са създадени, и ветровете са създадени по Божията воля. И всичко, което става на тази планета е по Неговата воля. Без Неговата воля нищо не става. Нищо. Е, дяволът се опитва да се прави на велик, че от него зависи, обаче и Господ като каже, Марс, той настърна от Йоб, не се докосва и до душата му. И той трябва да се покори и да се махне. И така, молете се и за животинките, няма проблеми. И аз да те насърча да се молиш, защото като си отивам на село, по пътя говорихме с брат Георги, Кутарака познава на колата бръмчене. Том бръмне колата, идва от някъде от края на улицата, някъде от кръстовището и тича. И аз съм спрял и си говорим и с Димитър, моя съсед там. Говорим и си. А той тича, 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 дойде и се хвърли тук на гърдите ми. Защо не се хвърли на гърдите на Димитър? Вола познава стопанина си, а Израел не познава своя Господ. Кутарака познава стопанина си, а ние не познаваме нашия Господ. А той как ме познава? Отдалече тича и се пърли тук на гърдите ми и стои и ме гледа. Гладен ли си, моите уче? Гладен си, добре. Друг път отивам, нема го. 6-7 дена го нема, аз съм на село. И сънувам един лъв, че стои на площадката. На площадката стои лъв. И аз отивам при него и викам. Абе ти нали си господар на котките? Да. Ами намери ми Ришко, викам и ми го доведи. И това беше съна. Сутринта ставам и на вратата Ришко. Мяу! Мяу! Слава, слава! Е,
правим и пакости, ама трябва да го търпим. Животинки. Животинки, които трябва да ги обичаме. А Бог иска да обичаме и змиите, да обичаме и гущерите, да обичаме и мечките, да ги обичаме. Да ги обичаме. Защото ще дойде време, когато в Неговото царство ще си играеме с змиите, ще си играеме с мечките. Нали? Ма те няма да ни хапат, защото няма да има вече зло. Ще има такова царство. А, това са приказки. Не са приказки. Не са приказки, не са легенди, защото ние видяхме 76-та година ли беше войната в Израел. Нали знаете? 1 000 000 срещу 60 хиляди на редовна армия и около 200 хиляди старци и жени. И жени. И тия старци и жени направиха заразил 1 000 000 Плениха 30 000 армия. 30 000 армия я плениха. И аз научих в Египет, че са ги разменили за дини. Казали са на арабите, докарайте тук 30 000 дини. И те докарали 30 000 дини и те броят. 1, 2, 3, 10, айде 10 войници свободни. 100. 100 войници ги пускат и са ги разменяли войник за диня. Това легенда ли е? Това е самата истина. Самата истина. Бог като каже, всичко се изпълнява. Бог е допуснал, позволявам се, брат Петър, рояци стършили. Кой? Рояци стършили да нападнат танкистите. Нападат танкистите по време на 6-дневната война. Това отдавна го знам. Ето ги за кого са били употребени рояци. Стършили. И викаме, за какво е това, Господ, за кого е тук? Да. Ами, мой братовчет беше в Сирия. И той каза, по време на войната веригите на сирийските танкове са се стопявали. И колелетата се въртат във въздух. И веригите не могат да се стопяват, се падат и те се въртат във въздух. И тогава Косигин, аз помня, Косигин беше председател на Съветския съюз. Ако еврейски войски влезнат в Дамаск, там ще срещнат съветски войски. И тогава Моше Даяни ми отговори. Ние със съветските войски можем да се справяме, но сега си имаме по-важна работа. Изпреха на 10 км от Дамаск. Но мой братовчет каза, в Сирия бяхме, стопяват се, евреите имат някакво оръжие, стопяват веригите на танковете. И танковете не могат да мръднат. А да не говорим, че от колко самолети, 390, ако не се лъжа, към 400 самолета, арабски са унищожени, а са свалени само 19 еврейски самолета като един. Това съм го чул от Георги Калоянов, редактор на работническо дело в Египет. Един от тия 19 еврейски лица е жена и то бременна. И то бременна. А Корана забранява да се убиват жени. И те няма как да ги убият. 19 самолета са свалили, а ония 400. Е, какво е това? Приказка ли? Това е легенда, ма не е легенда. Това, което Господ говори, ще изпълни. Който ще направи Йерусалим тежък камък и който се опита да го повдигне, ще се изхиляви. Това го е казал пророка и ще се изхилява. И сега пак се гласат, сега ще направят, не знам какво ще направят. Нищо няма да направят. Нищо няма да направят. Вече се е върнал Израел, изпълнява се Словото Божие и ще напредва за напред. Сега
Тук ме попитаха за един пастир, че имал видение, че Исус Христос му се явил и му казал: седни тук да поговорим с тебе, да се разберем. И му е казал: идвам много скоро. Обаче тия думи ги каза и на апостол Йоан, нали? Да. Ето и да скоро. Да, да, да. И да скоро. За Бога скоро да. Е 2000 години или 5000 години, но по всичко личи, че времената се сгъстяват. Нещата се сгъстяват. Израел се възстановява. Чакаме, чакаме да се изгради храма. Да. Минахме по край една висока, много голяма сграда в Тел Авив и нашия екскурзовод каза: в тази сграда се пазат скъпоценните камъни, с които ще бъде украсен храма. В тази сграда скъпоценни камъни от целия свят са събрани, с които камъни ще бъде украсен новия храм. Очаква се, той ще стане много бързо. Бързо ще го сглобат. И какво ще стане? Ще седне презрение там в храма и ще иска да му се поклонят евреите. И те ще разберат, че ги е излагал. А тя беше жена, тая екскурзоводката казва: а знае Евангелието, цитира цели глави от Библията. Но това, вика, е вашия Месия. Исус е тук е бил спрян, тук е бил Пилат, тук са го съдили, тук са го разпънали, тук това е Исус Христос, тук така, тук майка му, тук това, всичко знае. Тук се е молил на този камък. И аз имам от дома една картина, Исус Христос в Гециманската градина на един камък се е подпрял така. И този камък го има там. И ние се сестра ми коленичихме върху този камък. И аз го прегърнах и казвам: тук на този камък Исус се слага ръцете си. И като започнах да се моля, е така, огън, върху мене дойде сила. Там на това място е бил и тя го признава и екскурзоводката. Но това е вашия Месия. А той не е нашия Месия. А ние чакаме нашия Месия. Викам, вашия Месия ще ви излъже и тогава ще се обърнете към нашия Месия да разберете, че първо е ваш Месия, па после е станал и наш. Не, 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 той Исус Христос е вашия Месия. И вашия Месия е, братя евреи, и вашия Месия, той е, нема, он е фалшив. Той, дето го чакате, е фалшив, ще ви излъже. Той ви предлага просперитет. Да. Богатство, слава, репутация. Идете тук в... Опитайте ме в синагогата. Отидах аз в синагогата, посрещнаха ме там. Трябва, има едно кранче с пълно с масло. Отвиваш малко и сипваш малко масло на едно место и всеки, който влезе, трябва да пусне малко от маслото. Влизам вътре и на службата, те си имат песнарки като нашите, това от едната страна на еврейски, от другата е на български. Един от тук, един от тук равини, на средата е това свитъците, четоха, пеяха и накрая ми питат: вие сигурно сте от Духовната академия. А, викам, не съм от Духовната академия. Аз съм, викам, християнин и чета Библията за синагогата. Синагогата и везнах да видя какво представлява синагогата. А вие, викам, вярвате ли във възкресението на мъртвите? И веднага синагогата се раздели на две. А веднага! Ай, какво възкресение ми, нали знаеш къде ги фърляме? Ама ти вярваш ли, имаш ли? Ама вярваш ли си, че тия дето сме ги фърляли в калта ще възкръснат? Обаче другите, не ги слушай, ще има възкресение. Един височък, такъв хубав мъж. Вика, аз вярвам, ще има възкресение. Бог го е казал, не човек. Бог е казал, че ще има възкресение.
И аз го питам. А ти вярваш ли, че Исус е възкресен? А, Исус вика, през нощта, когато войниците спели, дошли апостолите, вземали Исус, вика, и са постали тая лъжа, че е възкръснал. И какво пише там в Библията? И тая лъжа още се разнася между евреите. И аз я чух от устата им. От устата им още тая лъжа се разнася. Откраднали са го, вика. А викам, ще видите дали са го откраднали, като затворите очи. Тогава ще видите дали са го откраднали. И така, миличките, събрани са вече в Йерусалим, събрани са в Израел, има много евангелски църкви, има, ето ние сме свидетели с брат Петко, с брат сестра Райна, бехме там при Мони, Мони повярва, евреин, Антония жена му повярва, двете му дъщери повярваха, двамата зетове повярваха. Ето, има хора, които са повярвали и са приели Господ Исус Христос. Но има и такива, дето, като им казахме, може ли да ви изпеем една песен? Да, Велики Боже, първия куплет, бива. И те бива, втория бива, третия бива. Четвъртия, като казах, бе за Исус тел. Не, не, не! Защо бе? Защо? Не! Не! Не иска да слуша. Вражеските сили. А другите слушат. А другите слушат. Другите. Опитайте, викам бе, опитайте, когато сте... Нема изход, не може от никъде да се измъкнете. Никой не ви вижда. Тайно в сърцето си, Исусе, ако ти си Месията, измъкни ме от това състояние, изведи ме от тук и ще видите резултат. Ще видите, че Господ ще ви. И Мони вика, опитах го вече, опитах го. Опитал го и видял, че е истина. Господи, моля те, помилвай моето семейство, което е разделено. Унищожи всяка магия. Всяко дяволско влияние върху моята съпруга Диана, синът ми Константин и върху мен. Слава на святото ти име, амин, брат Мариан. Същи, амин. От Добрич. Същи. О, ето го бе, брат Мариан. Която е разделена. Унищожи всяка магия, всяко дяволско влияние върху моята съпруга Диана. Синът ми Константин и върху мен. Слава на Бога, ето Господ го защити миналата неделя, сега се молим за цялото семейство. Амин. Аз го попитах по телефона, за кого да се молим? Само за това да не ми пречат на службата. Ама нещо имате ли право? Има много проблеми. Ама кажи да се молим. Ето сега ги е пречат. Като е видел, какво е видел? От опит, че тия нечестивци са престанали да му пречат на служение. Брат Христо ги е написал много чит. Не, това не е мое. Е ли това? Е, аз е това, тук съм. Молитва за защита на децата на България. От Дан Браун и от Хари Потър. Господи, милост за децата на България. Здраве и сили, защита, възможност за посещение на църквата Христова, на Лили Петрова, Галя Шевченко, сестра Павлина и Тодор Стругара и Петър Чакаров. И една сестра, друга, с семейни проблеми. Амин. Господи, имам здравословни проблеми и изцери ме. Амин. Благодаря, Мариана. Да се помолиме за Цветелина, защото е болна. Милост за Цветелина. Имаме няколко Цветелини. Не знаем и коя е. Дали е твоята? Да, да, твоята е Цветелина. Ще се молим и за вас. Имам проблем. Господ да ми помогне, брат Николай. Амин. Брате и сестри,
Моля ви, нека се помолиме за Божидар. Някой има болки в гърдите и задух. Благодаря ви, Бог да го освободи напълно. Милост за брат Божидар. Има болки в гърдите. Той е Божидар, дето е тук ли? Не, това е за внука. А, твой е Божидар. Да. Добре, добре. Братя и сестри, да се помолиме за мен. Да си отиде от мене предсказвателният дух. Дух на тежест, дух на отвърлене и дух на змия. Сестра Мария, къде е? Там ли? Е, там ли, сестра. Предсказвателен дух да млъкне, дух на тежест и на отвърляне, дух на магиосничество. Добре, ще молим. Да се помолим за Вяра, която е в кома. Бог да я върне в съзнание. Благодаря. От Търговище, ако не се лъжа. Тук трябва да ви кажа, че Емил, за който се молихме, е починал от... Какво беше там? Кома ли беше? А? В кома дето беше. Който беше в кома ли? Който беше в кома, Емил е починал. В... Тук... Кое село беше? Той е град до София. Костинброд ли не е? Костинброд. Жена му се обади. Благодаря ми на Бога, че той имаше много проблеми с бъбреци, черен дроб, с други заболявания. Но Бог допусна да бъде дълго време болен, за да може да повярва, да изповяда греховете, да се молим и за прошка на греховете. И сега си премина, но аз знам и вярвам, че той е горе при Бога. Амин. Венетка, докторите искат да режат крака, защото се образуват гнойни рани. Една година се опитват с най-различни лекарства и операции с присаждане на кожа, но никакъв резултат. Няма да се молим Господ да... Не, няма. Но никакъв резултат няма. Точно. Да се молим Господ да покаже милост. Той дава най-доброто. Бъдете благословени. Ние сме свидетели с брат Димчо, брат Георги, майката на Симеонка беше със също дередже. Искаха да й отрежат кръка. И когато тя изповяда греховете си и когато се съгласи шест чувала с атеистична и безбожна литература да бъдат изнесени от стаята й. Раната, тя беше гноясала крака й, се спука, изтече гнойта и раната се затвори и започна да се възстановява. И тогава дъщеря й Симеонка отива на Бачо Киро и казва в църквата: Петър Велев ми взема нотариалния акт. Та ми върне нотариалния акт. Виктор Вилчев ми вика: брат Петре, върни нотариалния акт на Симеонка. Абе, не съм вземал никакъв нотариален акт, бе. Ти вярваш ли, че аз ще взимам нотариалния акт на Симеонка? За какво ми е то едно? Той е боксонера. В тази боксонера живеят три жени. С една стая. И аз ще взема нотариалния акт. Абе, виж, само правете си.
Симеонка се разболя, върнете ни книгите. Димчо е свидетел, Жоро е свидетел. Обратно книгите. Отново загноясах кръка и отрезаха и. Симеонка се разболя, парализира се. Докараха я на болене, аз им казах. Отивай сега на Бачо Киро и кази, излагах, излагах, Петър Велев не е вземал никакъв натурален акт. Закара я там, приятела на дъщеря й, и се обади по телефона. Брат Петри, тя е много зле, да я докараме или на Сточна гара. Вместо да я карате на Сточна гара, закарайте я на Бачо Киро. Да. Да каже, че е излагала и тогава Господ ще й цари. Да. Не я закараха да излъжи и тя си отива. Не може да се лъже Божието в църква, но не може да се лъже. Така че и тая жена, ако има нещо, което трябва да изповяда, Бенетка, да изповяда греха си, колкото и страшен да е. Отидахме при една сестра, ще й режат крака. На мъжа й болестта е същата. Мъжът ми не вярва в Бога. Защо не вярва? Какво прави? Ами как какво вика? На Великден ми донесе тук червени яйца и козунак. Е, това ли му е неверието? Дай ми козунака и яйцата на мене, като не ги искаш. Молиме си за мъжа и Бог изцери крака му. Молиме си за нея, няма изцерение. Няма изцерение. Няма изцерение. Отрезах и крака. И след като я отрезаха кръка, тя казва: съдихме се, аз вика, направих една лъжа, казах в съда, и съдята вика, донесете една Библия. Донесах една Библия. Сложи си сега ръката на Библия, сложи десната ръка на Библия, сложи. Сега говори истината. Тая нива на брат ти ли е? Да, на брат ми. Излага. Ако това беше го казала преди да ти отрежат крака, Бог щеше да ти изцери крака. Абе Бог щеше да ти изцери крака, бе сестра. Извърших лъже свидетел. Какво е писано там, в Библията? Можеш да се обзаложиш, че лъже свидетел няма да остане ненаказан. Няма да остане. Не може да лъже ме пред съда. И тя попитала съд, защо другите свидетели не ги накара да си слагат ръката на Библията? Защото другите са атеисти. И те и на 10 Библии да си сложат ръцете, те си лъжат. Вика, аз знам, че лъжат. Ама аз знам, че ти си вярваща и затова се надявах, че като си сложиш ръката на Библията, ще кажеш истина. Но не може да се лъже, брат. Не може да се лъже свидетелство. И затова ако Венетка некъде е лъже свидетелство, а ако нещо друго има, изповядай го и Господ ще ти изцели краката. Какво е за Бога да ти отпуши вените и артери? Да ги продуха и да немаш никакви болки и страдания. За него е много лесно, защото аз съм го опитал. От кръста ми, тук надолу, болки, всичко болеше, пръсти, крака. За един миг всичко изчезна. За един миг. Уп, върху мене и болките се изпариха. Кога? Когато каза, Господи, папата Йоан Павел II при тебе ли е? И то, уп, една сила върху мене, при мене. При мене. И ми изцери краката. А тия дето говорят, папата е в ада, не знам как ще ги изцерите. Когато лъжат. Лъжат. Защо? Защото не е от нашите. Защото не е 50-тен, защото не е конгрешанин. Защото е католик. И сега, като ме чуват, някой ще казват, Петър Велев е станал католик. Не съм католик. Моля ми се. Молил съм се за монсеньор Христо Пройков. Дойде, извикаме човека. Много го болят колената. Той стои с часове на колене и се моли. А
ние го плюваме и куриме, че той не е християн. А той се моли часове за България, за нас се моли. И го болят проблемите. И аз му казвам. Писано е, че по-малкия не може да благославя по-големия. Ти трябва да се моли за мене, а не аз за тебе. Той вика. Абе Господ знае кой е голем, кой е малък, вика. Дай сега да не се правим на големи и на малки. Моли се, вика, за мене, че ми болят краката. И това веднага е докладвано и пристигат при Петър Велев е станал католик. Той е отил в католическите. Ще отида, бе. Ще отида и в джамията, ако хочет, бе, покани и каже, болят ме краката, ела да се помолиш в Исусовото име на краката ми. Ще отида и се помоля, бе. Ели некой комунист там, на Позитано 20 ли беше? Ако ме извикат един тук, припадна, ела да се помолиш, ще иди и ще се помоля. Той е човек. Слава на Бога. Какъвто и ще да е. Той е човек, ние се помолим. Той е Антихрист. Още една бележка има тук. Любезни брати и сестри, да се помолим за моите двама внука. Бог да ги помилва, да вземат правилното решение в живота си, според волята на Бога. Пяхме една песен за майчицата и ние викаме как така е станало, че Господ я е чул. Станало е, защото някой се е помолил за нас. Как така е станало, че Господ ни е привлекал? Привлекал ни е, защото некой се е молил за нас. Да се помолим и за Красимир, който има спешна нужда от спасение и укрепване във вярата. Бог да се смили за него и да му помогне. Благодаря ви. Така ще се молим и за тия душички. Ами, има ли некой друг да прослави Бога? Да прослави Бога, че е жив и здрав. Кажи, Мария. Ами, аз нощи гледах един филм. Там да... Сънувах сън? Не. Не съм сънувала. А? Гледах на лаптопа, на това е лодката на Бог Исус Христос, как плува там в Галилея. Да. И аз казах сега, лодката, че е научили глото ми е лодка и аз се лягам и така. Бог Исус Христос е в лодката. И така ми аз се лягам с вяра. Няма страшно. Няма да гледам кой има бури из къщата. Лягам се така и слава на Бога, много се бъде. Точно така. Слава на Бога. Няма буря. Ами да се изправим. Да, кажи ти. Тя не е било поне два месеца и има проблеми. А с крака ли имаш нещо? Аз имам духовни проблеми, които от години ме мъчат. Малко по-силно, че... Казвам, духовни проблеми от години ме мъчат. От години? Да. Духовен проблем? Да. Добре, ще се молим и за тебе да се махне този духовен проблем. Да се изправим. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим и Ти, че имаме тая възможност. Ние грешните човеци да идваме при Тебе, началника на живота. И ние знаеме, че Ти си много милостив, че Ти си много жалостив. И затова идваме при Теб, като се надяваме на Твоята милост. Ние те молиме за тези хора, които са предложили тези нужди, молиме ти за тази сестра, която има духовен проблем от много години, да я развържеш, да я освободиш, да я очистиш
да я спасеш и да избавиш от нападенията на противника, да благословиш съпруга и да го изцелиш и да го освободиш, Господи, от всяко духовно робство. Молиме те да помилваш целия им дом, да благословиш детенцето им и те да бъдат живи и здрави, укрепени във вярата. Молиме те, Господи, за Божидар, да изцелиш гърдите му и да премахнеш задуха, който има в него. Молиме се за Николай. Той има някакъв проблем, ние не го знаем, но ти го знаеш, Господи. И затова те молиме проблема на Николай да бъде премахнат. Молиме те за Мариана. Има здравословни проблеми и цария, Господи. Също те молиме за Цветелина, майка е между нас, и цария. Ето, почти всички минаваме през болести и страдания, но ние ти благодариме, че ти ни изцеряваш. И затова те молим и за Цветелина, дай съвършено здраве и съвършен мир в душата й. Смили се за Лили, за Галя, за Павлина, за Тодор, за Петър. Помилвай ги и разреши и техните проблеми, Господи. Молиме те за децата на България да ги опазиш от сквернотите на Дан Браун и от лъжите на Хари Потър. Милост за свещеника Мариан. Помилвай семейството му, Господи. Унищожи магиите срещу това семейство. Разруши дяволските деяния срещу неговата съпруга Диана. Освободи Диана от всяко магиосничество и всяко магиосничество, всяка магиосническа клетва. Всички магии срещу брат Мариан, сестра Диана, синът им Константин, да бъдат съсипани, разрушени и върнати върху главите на магиосниците. А магиосниците предай телата им на омаломощаване, за да се спасат душите им. В името на Исус те молим, слава да бъде ни името ти. Амин. Молиме те за Красимир, който има спешна нужда от спасение и покаяние. Господи, побързай на помощ на Красимир. Милост за внуците на сестра Ценка. Помогни им да вземат правилното решение в техния живот, да не направят глупаво и неразумно решение. Молиме те за Венетка до Господи, докторите не могат да помогнат. Ето, правили са какви ли не опити, но ние вярваме и изповядваме, че ти можеш. Затова подари на Венетка спасително покаяние. Сили й дай да изповяда греховете си. Да изповяда греховете си, колкото и да е трудно, да надвие себе си и ти си готов да й цариш и тя да прослави твоето име. Молиме те за тази жена Вяра, която е в кома. Господи, върни я в съзнание. Върни я в съзнание и помогни. Молиме те за сестра Мария, освободи от този предсказвателен дух. От дух на отвърляне. Дух на тежест. И дух на змия, който се представя за старовременната змия. Изцери сестра Мария от чисти дома й. Помилвай я. Господи, молиме те за този човек, брат Никола, от Варна, който е с катетър на простатата,
и децата му са се отделили от него. Ние те молиме да му говориш, ако той някога, когато тия деца са били в утробата на майка си, е искал да бъдат премахнати, сега да се покае, за да може децата му да се обърнат към него. Молиме те, Господи, за съпругата на Емил от Костинбруд. Моля те, ти да я утешиш, души святи, защото си наречен утешителя. Дай откровение, че нейният мъж Емил е при тебе. Молиме те за Олена, изцери я напълно, Господи, състоянието ѝ се влошило след химиотерапията, но ние те молиме, ти си мощен и силен да я защитиш, да я изцериш. Молиме те за 12 годишният Никола от детска церебрална парализа, за майка му Мадлена, за баща му Никола и за сестра му Красимира. Благослови това семейство и очисти ги и унищожи магиосническите клетви върху това дете и върху това семейство. Всички тия клетви да се върнат на главите на магиосниците и телата им да бъдат предадени на омаломощаване, за да се опазат Божиите чеда и Божия народ от магиосническите клетви. Милост за Мария, рак на панкреаса, и церия и защития, Господи. Молиме те за Мартин, за нова работа и съпруг, но ако той е дошъл вече и е тука, за да получи новата работа и да получи съпруга, ще трябва да изгори тениските с масонските изображения. Молим те за Маргарита, която е оперирана от рак и сина и Християн. Молим те за Валентина, Тодор, Рафаил и Емануил, болен от диабет. Тези хора, това семейство, беха попаднали под проклятие, защото са повярвали на лъжеучителите за така наречените братя и сестри на Господ Исус Христос, които уж ги родила майката на Господ Исус Христос. Те сега се покаяха за тая лъжа и ние те молиме, Емануил, да бъде изцелен от диабета и те да бъдат развързани от насилието на дявола. Милост за сестра Ценка, за Поримира и синовете й. Милост за брат Динко и Таня, за дъщери, зетове и цели им дом в Стара Загора. Милост за Калинка, за Славяна, дъщеря и майка и Славка. Господи, милост за Мирослав. Ето той с нощи изповяда, че се отказал от тия билко-лечители, които се и разбрали, че са окултисти и вместо благословение го натоварват. Изцери го съвършенно, Господи! Стопи раковото образование! Душе на рака, княжа на болестите! Умри и напусти тялото на Мирослав и отивай там, където Бог ти определил място и не се връщай! В името на Исус, Господи, ето той е вземал правилното решение да търси помощта на пастирите, на старейшините да се молят за него, да го помазват с Исусовото име, да се моли съпругата му, която получи изцеление от това образование, което изчезна от тялото й. Молиме те за съвършено изцеление на Северина. Тя е добре, нема проблеми, но сега нейният син, Калоян, се е настинал и ние те молиме това, уче, да го изцериш, да благословиш и баща му. Милост за сестра Розалия и дъщеря и Кристина, за пълно изцерение. Милост за Милена, която се намира в така наречената паника, атака от докторите. А това са демонични атаки от казанлък. Изцерия, помилвая, благословия. Милост за сестра Йоанна, която е с бучки на гърдите, изцерия. Милост и за другата сестра Йоанна и Кирил, помилвай ги и благослови ги.
Милост даде си слава, която е измъчвана от магиоснически дух, а нейната майка е магиосница. Господи, бронира я и защити я. Милост за Димчо и Гергана и целият дом и род, за Ваня, за Димитър и особено те молим за Неделин, да дойде на себе си, Господи. Благослови и майката на Неделин, която е над 90 години. Има нужда от теб. Милост за Цветелина, която е болна в момента. Благослови и сестра й, и майки, и баща й. Помилвай ги, баща й Йордан, за изцеление на краката и говора. Милост за Цветанка, за изцеление на стави, кости, за гръбнака й. Милост за Николай, Господи, и цари го и промисли за неговото задумяване. Среши го с най-подходящата другарка в живота да се разбират, да бъдат единомислени. Милост за Мариана и Теодора, незрящи, помилвай ги, Господи, помогни на Теодора да си вземе изпитите. Милост за Цветелина и Валентина, Господи, мили се за краката и колената на Валентина. Много я болят колената. Ти си мощен да я цариш. Но може би това е съпротивата, че тя не желая дъщеря и да се задуми. Иска да бъде така, да не остане неженена. Но ние не знаем твоята воля и нека бъде не както Валентина иска, а както е твоята воля. Милост за Петрана от Асенов град, изкривен гръбнак, и цари го, и цария Боже. И махни пердето от очите, и ние сме свидетели на сестра Здравка, на други сестри и брата, където премахна пердетето от очите. Милост за брат Кънчо, за майка му и за брат му, и цари го от разширените вени. Милост за Марлена, милост за голямата Бойка и цария, помилвай я, милост за малката Бойка, помогни Господи да очисти дума си от еретическа, атеистична, безбожна литература, която и носи само проклети. Молим те за Лора и Емилия, благослови ги, милост за Жилиета, Жулиета, която е депресирана. Благослови, помилва и цари Васил, Мария и Янка от Правец. Господи, смили се над сестра Нора. Желязото е паднало под 2,6. Не знаем и причината. Ние те молим да откриеш причината. Нея да я възстановиш, да и цариш хемоглобина и желязото и да я възстановиш съвършено. Помилвай я и цари я и благослови я, Господи на силите. И сега те молиме, Отче Святи и Праведни, да чуеш нашите немощни молитви. Ние ще ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме. И като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоя воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не веди нас в изкушение, но избави нас от лукави, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина,
Бог истинен от Бог истинен, родец, несътворен, едино същен с Отца, истинен от Бога, истинен само, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и да разна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанието и се възнесе на небесата и седи от дясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славим, наравно с Отца и Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот на бъдещето веки. Амин. Господи, издигам тази дреха да бъде осветена. Моля те, освети човека, който ще я приеме. Амин. И която бъде поставена върху тялото на този болен човек, всички болестни, зли, нечестиви духове, напуснете духа, душата и тялото му. Напуснете дома му и отивайте там, където Бог е определил място за вас, в името на Исус. Амин! За дрехата само поне това последно. Да. Появи се една буква Н. Буквата Н. Но. Да. И се чуда какво е това, обаче се дописа. Непростителност. Човека, който ще му се сложи тази дреха на тялото, няма простителност. И не може. Господ казва, той няма да отстъпи от словото. Ако вие от сърце не простите прегрешенията на човеците и вашия небесен Отец няма да прости вашите прегрешения. Прощавайте и простени ще бъдете. Амин. С брат Георги бехме при едно момиче, което е една жена, която е от автоимунно заболяване. Лекарите казват, че това заболяване не се лекува. Лекуват ги с не знам какви там как се казваха, които увреждат бъбреци, увреждат черния дроб. И тя не можеше да прости на мъжа си. И я карахме да повтори след мене. Прощавам му от сърце, му прощавам един, два, три пъти. И накрая вика, простих му. И те си заминаха, те са от Силистра ли беха. И мъжа и се обажда. Брат Петре, лекарите не го вярват, обаче жена ми се надигна, няма проблеми. Само малко с едната ръка има нещо в пръстите. Но лекарите казват, не, тая болест е нелечима, няма да оздравее, но аз знам, че тя е изцелена. Когато простиш, тогава получаваш изцеление. Затова оглеждайте се, брати и сестри, на кого не сте простили. Ама правилни е тия номера, ама клепал те, ама писал донози против те, прощавай му, прощавай му. Тази нощ сънувах пастир Зарев. Нали, имахме с него срещи.
На времето тук, в тая църква, се молехме за Петромир. Чували сте го, нали? Да. Петромир е викал да му се яви лично Сатана, да се разберат. Ела, вика, да се разберем. И казва на дявола, утре съм на изпит, учеше френска филология. Ще науча само един урок и искам да ми се падне той. Сега обръщам внимание на много сестри, където отварят Библията да им се падне, да им се падне и някой път им се пада нещо. Тето не трябва. И искам утре, като ида на изпит, да изтегна точно този въпрос. Отива на изпит, тегли и му се пада този въпрос, който го е научил. И вече той става, нали, ортак на дявола. Прибира се, обаче, вика, изведнъж тук от врата надолу ме скова нещо и ме закова. И почна да ме мъчи. И явно иска, дявола иска вече да му служи. Дойде тук и ние се молиме. И аз заповядам, дяволе, в името на Господ Исус Христос, напусни тялото на Петромир. Обаче така съм над него, той е седнал на един стол. И той така като замахна с юмурка си, юмурка му мина по крайно съм. Махай се, махай се от мен. В името на Исус напускай. Сатана, напускай. И той вика, спри, лошо ми е, ще повърна, повръщай. Сестра Мария, тук беше клисарка, дай един легенд тук, един зелен легенд, донеси пълно такъв голем, пластмас. Повръщай, излизай, дяволе. И почна да повръща и напълни легена с пяна, бяла пяна. Напълни легена с бяла пяна и никой не смее да пипне легена. Викаме, това не е дявола, бе, дявола не е пяна, бе, бойте се, дайте ми легена, аз ми сипах там в канала. Освободен съм, некаква огромна тежест се свали от гърдите ми. И аз им казвам, брати и сестри, моля ви си сега това, не го разнасяйте, не го говорете никъде, защото ще почнат да говорят против нас, да изгонят бесовете си от себе си. Така беше с Исус, така ще бъде и с нас. Нема никаква разлика, но ние били фарисеи. Същите са и днеска, абсолютно същите фарисеи. Обаче имаше един брат Борис, той беше дякон в Пересвятата на църква, той казал нам, пастир Зарев и пастир Зарев неделя от Табон. Там един гонел бесове да изгони бесовете от себе си. А аз слушам и казах, Господи, той е бяз, дето мъчеше Петромир, сега те моля само тая нощ, пастир Зарев малко да го помъчи. Пусни му го малко. И Зарев идва вторник и срещам сестра Евгения. Къде си ходил? Абе, ходи да слушам, вика брат Зарев, говори глупости. Какви глупости? Цяла нощ го е мъчил един демон, вика, страшна работа е това да те мъчи демон. Господи, моля ти се повече не дей да го мъчи. Обаче нощеска го сънува миличкия, че проповядва и аз като го видях, о, моля ти се, брат Зарев, извинявай. И тръгнах да излизам да напусна църквата, обаче на вратата тя е друга църква, не е като Бачо Хиро, някаква друга, много по-голяма. На вратата някакъв романец не ме пуска. Вика, не мога да излезеш. Абе, аз се махал от тук, бе. Служил нещо там, някакъв инструмент на вратата, нещо такова и вика, докато това нещо не се оправи, аз го бутнах, минах зад него. Минавам зад него и като на сън. Сега това има и човешки работи, сигурно. Имаше един брат Златан, който беше много ревностен, ако някой... Помниш ли го Златан? Да. Абе, той много критикуваше и пастирите и те се сърдеха. Обаче, като почне да се моли, като каже само Господи и напада благодат и помазани. И брат Златан ми дава една гума от автомобил заедно от джантите.
даде ми я и аз излизам с тази гума и като седнах на гумата, седнах отгоре на гумата, некак си, той седалка има над гумата и като дадох газ като мотоциклета, ма с една гума. И казвам на хората, бягайте. И като подгоних с гумата, отидах долу към Арци, пълно с кокошки по улиците, те бягат, пищат, крият се, а аз с този мотор нещо има, някакви юрнти имам да се разправям с някои хора, не знам кои са тия. Но така брат Зарен го сънува, че проповядва. Според мене той е жив, защото го пращат там. Тали, от досиетата бил е информатор на държавна сигурност и сигурно са го пратили в ада. Ама на мене ми дава, че брат Зарев си е жив и проповядва. Така че да си спомняме за тия наши проповедници, пастири, но не с лошо чувство, с добро чувство, нали? И така, казвай, брат. Сестра Галя, и започва с нея. Да. И получи просто благодат дойде. Помазани. Отче святи и праведни, погледни на твоята рабиня Галина, през кръвта на Господ Исус Христос, през жертвата на Твоя Син. Господи, тя е нападната от зъл, нечист дух. Моля Те да я защитиш. Амин. Човек не може да й помогне, но Ти можеш. Молиме Те, Исусе Христе, Сине Божий, на Тебе се даде всяка власт на небето и земята. Алилуя. И Ти имаш власт на тия паднали ангели, да им заповядаш да се махнат от Галина. Амин. Сега ние се съединяваме с Божия Дух и тялото на Господ Исус Христос, църквата. И заповядваме на този нечестив дух, зъл, болестен дух, дух на страх, дух на смърт. Напусни тялото на Галина. Напусни сърцето й. Напусни ума й. Напусни паметта й. Напусни душата й. Напусни духа й. Напусни дома й. Отивай там, където Бог ти оправил място, магиоснически душе, вън от живота на Галина. Заменяме те с дух на сила, любов и себевладение. Моля те, души святи, царувай в тялото, духа и душата на Галина. Изпълни я със силата си, изпълни я с присъствието си, разпръсни ги тия нечестивци. Молиме те, Господи, смили се за нейния брат. Той се е занимавал с магиосничество, макар че е завършил богословие и така е станал омразен на теб, защото се е отметнал от първото си обещание. Ние те молиме да го възстановиш, амин, да му простиш, амин, и всичките му магии, които е вършил, да ги направиш нищожни, амин, да се засрами, амин, да се покае, амин, и да бъде спасена душата му. Амин. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти за съпруга на Галина Николай. Развържи го, освободи го от алкохола, помилвай го. И се моля, Господи, ако в техния дом има окултна литература, насочи погледа им, откри им да очистят дома си от всичко това, което е мерзост пред лицето Ти. Амин! Амин. Така, ако има някакво откровение, казвай. Пани, имаш ли нещо? Един поток, който тече от високо. В планината тече от високо надолу. Чиста вода. Чиста вода е Божието Слово. Чети Божието Слово. Ела то. И ако не се покае, брат ти, няма да му бъде помогнат. Да, по първата молитва за нея, жената, да, за жената беше сякаш с един черен конец. Е вързано някакво такова кръгло, нали, кръгло, прозрачно, като като стенопор, такова лекичко някакво, и се върти.
между един черен конец, нещо. И след това една ружа такава, нали, първият път, като се молихте за нея. Една ружа, която в краищата си има нещо оранжеви отенъци. Ружа, цвете. Цвете, да. Да, с червена, но с оранжеви отенъци такива, да. На втората молитва сега, нали, като се молихте, сякаш някакви такиви нахищници ногтите, нали? Борски животин. Ногти на хищни животин, такива като орли. Така, хващат и сякаш една глава така, като нахищен орел, нали, насочена по някакъв начин. И след това един кръст, който кръстче явно е, като на, където се слага на врата кръстче, но сякаш така е свален и е като по него има някакви черни петна, които така се стичат от кръст. Не знам какво. Имаш ли ти кръст някакъв? Носиш ли кръст? Да, добре. Имаш ли? Да, само едно кратко видение имам за нея. Втората молитва, като се молеше, да. Виждам, брат Петър, едно ухо. Мисля, човешко ухо. Ухо, което ухо. Увеличава се, намалява се. Ухо виждам. И вече от мене си, викам, сега тя трябва да слуша думите на Господ Исус Христос. Да бъдеш повече послушна на Божието Слово. Амин. Да четеш Божието Слово и да го изпълняваш, нали? И да се покоряваш и на мъжа ти да го слушаш. Независимо, че според твоята преценка може да не е прав. Той е в чужбина, мъжа и сега. Мъжа е в чужбина. А, сега е в чужбина. Не, много се разбалих на отношенията с него. Друг има ли нещо? Няма. Чакай. За какво? За нея ли? За нея ли? Не, а за нея е казър, да. Да, добре. Некакъв водопад, това е Словото Божие, че ти повече Божието Слово, уповавай на Божието. Брат ти да се покая. А за брат ти, еми, ти имаш ли контакт с него, брат ти? По принцип имамо, ние наобщуваме с него. Но той няма да я чуя, сега аз съм завършил богословие, тя ще ми каже да се покая. Не, той се смята за обречен по принцип. Той смята, че това, което е извършил Бог, няма да му прости, защото се смята, че е единственият непростим грех. Това, което той е извършил. Какъв непростим грех извършил? Ами, магиосничество. Против Святия Дух. Ама нищо, това магиосничество се отрече от него. Не, против. Нали казват, че против Святия Дух, ако човек се греши, няма да му бъде простено. Нещо такова е извършил, не знам. Ако е похулил Святия. Ако е похулил, ама похулил ли е Святия? Ами не знам, не знаеш. Не се знае. Аз не знам. Знае. Не когато говорите, преди малко ти казал Тамвона, Бог го е привлекал, защото някой се е помолил за него. Някой се е помолил. Ние сега се молим за него, Господ да му... Привлече пак. Защото аз те попитах, защото ми се обажда там от Тамвия. Слушай. Някакъв пък е завършил богословие и сега е там бизнесмен и се занимават с бизнес и се занимават с някакви мерзости и той е завършил богословие и той ме пита неговия сътрудник. Ама той е завършил богословие. Абе, може да е завършил каквото ще. Може да е патриарх и папа. Ако се занимават с мерзости, еми ще изяде шамарите. Бог не се церемони, Бог не го... Това, че някой е завършил богословие, че он е бил владика, па той е бил папа, па он е... Какво са за Бога те? Човечи? Да. Тето Тимчо казва човечето. Ама такива са човечи, какво като е папа, какво като е патриарх? Той има някакво, нали, авторитет пред хората. Добре е, че е завършил богословие, ама още по-страшно е, когато е отстъпил. По-добре нищо да не е завършил. Точно това исках да кажа и аз, че... Но ти се моли за него. Ние се молим и за него. Господа го докара до покаяние. Защото Бог не иска да погине нито една човешка душа. Камо ли брат ти да погине? Той не иска да погине. И ще го води насам, натам, ще го шамаросва, ще загуби бизнеса, ще загуби работата си, може би. Ще загуби всичко, но да спаси душата си. А ти се моли за него. А това, че е завършил богословие, не е лошо. По-добре е, че е завършил. Ама като знаем Божията воля и не я изпълняваме, тогава още по-лошо. Нали? Знаем там апостол Петър, какво казва.
върнаха се на Балоч. Казвай, брат. Сега за брат ти виждам още нещо. Една синя лампа от полицейски автомобил. Вярно. Тихо. Свети. Предупреждение. Давай, пар. За Николай на Станка, нали, някакъв проблем там има. Виждам някакви особени клещи, стискат нещо като сноб. Такива тънки пръчки, ама... Но. Виждам клещи, да. Но. Това не виждам какво е, ама клещите стискат нещо. Това го виждам. Еми, някакви човеки, сигурно, които някакви роднини там ще ги стисне Господ. А брат Патриков дигаше ръка нещо от Аз само исках да кажа, че врага, дявола, лъже, че човека вече е направил нещо непростимо и да не се покаява, че да не смисъл. Да, да не се кай, да не се молим за него. Да. Няма такова. Това е патент. Това не е само с брат ти. Това е с маса хора, особено младите. О, аз сигурно съм похудил свет. О, аз съм похудил свет. Кой ти каза, че си похудил свет? Ама така ми се внушаваме. Как ще се внушаваме? Той Мирослав беше в тази посока. Давай, брат ти. Ти бях представил една бележка, аз редовно си я представям за тия 5 души. Значи благодат дойде, понеже аз искам дали я представям пак, дали я представям, защото непрекъснато, обаче те са с различни проблеми хората, те ги познават, някои не ги познават, благодат дойде. Така, а тук ще прескоча едно, защото не мога името да видя, дали беше за сестра Мария от среща, дали беше за Мариан. Абе, аз не съм виждал, не искам да виждам летяща чиния, обаче знаеш как ги рисуват така, да, с някакви такива като купели с прозорци. Виждам такова нещо, се върти насам натам и тук, като се молиш и ти, падна в някакъв залив там във вода, морето ли, и почнава по тъва. Като за... Сигурно сестра добър. Мария, тук ли си? Занимаваш ли си с НЛО? Четеш ли? Няма такова нещо. Не си чел. Трябва да видим Мариан да го питаме. Ще видим Мариан го пити дали жена му не се занимава с НЛО. Но между другото искам да ви кажа, че информацията и на американци, и на руснаци, че хората, не знам дали знаете, в Америка и в Америка и в Русия има отделни институти, които се занимават с НЛО. И всичките тия, които се занимават с НЛО, загиват при невероятни обстоятелства. Загиват от автомобилни самолетни катастрофи. Защо? Защото НЛО са бесове. Това са демони. Абсолютно. Даже даваха по телевизията, аз го гледах, нали, снимано е, лети един самолет, лети самолет във въздуха, снимано. И този самолет изведнъж става на човек и каца. И каца някъде в тайгата и влака спира. Да види този грамаден, нали, човек, обаждат се в Москва, пристигат с разни апаратури, снимат, изчистава там токове, дали имало, нищо няма. Ами какво ще има? Това е демон. Дух. Да, дух. Той е дух, който се прави на самолет, после се прави на човек. И тия хора там се занимават, цял институт се занимава с тия глупости. И хората си казват, абе нашите хора загиват при невероятни обстоятелства. То от самолета, то от автомобила, нещо ги треска. Ами треска ги, защото се занимава с дяволите. Да. За жената, жена ли беше в кома пак, в кома човек? Жената е в кома, Мария, Мария. За момент виждам една ножовка, реже нещо така, е тънко е, реже. Ножовка, реже нещо. Ножовка нещо е на Мегенов, реже, ама не видях, не можа, още не го виждам. Това видях за момент. Нещо се реже, ама какво се реже, не знаем. Човекът е с катетъра. Дано да си дойде на себе си. Човекът е с катетъра там, простата нещо. Никола от Варна. Един кръст, така виждам в далечината, един кръст, прост кръст от две дърчета така. Страдания. И се моли за две семейства. Първото семейство, нещо атакувано от магиосински духове, не знам, дойде благодат. Нищо не виждам. Да. А второто семейство е под проклятие, казвам. Аз трябваше поне едно име да запиша. И за това второ семейство, което е под проклятие, виждам едно глухарче, брат Петра. Както е вече прецъфтяло, става една топка, която духнеш след това. Да, това го виждам.
Защото някакъв проблем имаше жената там, нещо трябваше, някакъв болест имаше, не знам. Така. Сестра Калинка, тя няма, но тя по телефона ти се обадила сигурно. Сестра Калинка, на която Господ ти изцели от... А, да, да, да. Мина през Мор 19 и изцели. Най-дата дъщеря там. И това го чувам, вече за някои сестри. Да внимава в контактите си със света. Да внимава с контактите. Аз ще опитам да ѝ пиша в... Тя ще се обади. Аз я гледам... Ета. Така, сестра Нора, малката Норчето, не знам за кой път, непослушание. Това чува това казва. Непослушание, ти много пъти си го казвал. Аз го чувам, брат Петър, аз го казвам, аз го чувам. И аз си виждам, Господи, да не ви, аз да имам нещо против нея и аз това си го измислям. Обаче ми се казва... Абе, тя понеже ти искаше тя да почне работа в... Не искаме, това ми се даваше. Абе, даваше ти си тя, аз ще го слушам аз, брат. Ала, хода... Еме, близко, еме, удобно, еме, всичко е... Той казва пък, ако искате слушайте, ако не искате, ние казваме, по-на там, всеки си отговаря. Тя тогава... Защо не иска с брат Явор, притеснено ми е. Притеснено ми е, брат Явор да ти го каже на мене, аз ще видя дали да го използвам. Ама, състоянието е лошо. Това е 2,6. Ви, долната граница е 6. А тя е на 2,6. Къде отива? Тя ходи ли на църква? Не ходи никъде, тя е болна, не може да ходи. Това не може ли се изразява? Ама не може, нема душа, нема, не може да ходи. Това е... Няма желязо, нема хемоглобин и главата й се замайва, не може да пази равновесие. Това е тежка анемия и тя трябва да вземе... Тежка анемия. Е, тежка анемия, тежка анемия, но той има причина, ние се молиме, в тялото има причина за да се получава така. Духовна може да е причина. Хранили се, аз я знам от миналите години, че тя много постише. Тя пости по 7-8 дена, само на вода. Само на вода, там на Бачо Киро, като идваше, по 7 дена само на вода. Ама не може, защото сега аз чета там тия добротолюбието и тия мъдри старци казват, не може, не всеки организъм е за всеки пост. Има хора, които може да постат 40 дни. Има хора, които не могат да постат 4 дни. Организъмът им не може да пости 4 дни. И те трябва да се съобразяват. Те трябва да се образят. И затова има старци в манастирите, които преценяват. И много млади монаси си съсипа здравето, като аз ще поста 20 дни. Като почне после 20 дни, съсипе си здравето. Защо? Защо за не става така? Кажи, брат Тодор. Има едно понятие самочиние. Кое? Понятие такова самочиние, когато човека от... Решава сам самочиние. От гордост и от такива съображения решава, той ще пости. Трябва да бъде благословен пост. Трябва да е измолен. Не става така. Брат Павел от Перник, ревностен християнин, футболист, здрав. В миньор Перник играеше. Брат, наш брат. Брат Петре, аз ще поста 21 ден. Нали? 3 седми. Брат Павле, не се изсвърли толкова. Пусти 7 ден. Не, ще поста 21 ден. Пусти 21 ден и се разболя. Бъбреците му блокирах. И напусна и деня от това футбола, не пусна и 2-1-2 пъти на... Не знам кое е станало на Боли на Ливада, молихме се за него. И Цецка знае па за един друг герой. Брат Данчо. Аз ще докажа на медицината, че човек може да пости 20 дни без вода. Абе Данчо, не може без вода, бе. Не може без вода. Хората казват, 10 дена ще изкараш без вода. Може да изкараш 60 дена само на вода. Защото едни моряци, руски моряци закъсаха в океана, катастрофираха на една лодка и пиеха такава морска вода. И изкараха над 60 дни.
беха останали кожи и кости и ги спасиха и оживяха. Ето 60 дни изкараха само на морска вода, сол, пият солена вода и спасиха ги. Ама не можеш, и Цецка го знае, работеше в БАН. Той научен сътрудник, аз ще докажа на докторите, че ще поста 20 дни без вода. И какво стана на 12-тия ден? На 12-тия ден умре. Данчо, брат Данчо, умреш и на 12-тия ден. Това са самочинни работи, дето ги наричат правостанието. Той решава. Аз ще поста 20 дни и Бог е задължен да ме изцери. Да, да. Нали? И тук слушам един пастир там по Благовест Белев. Бог ни е задължен. Абе, как Бог ще ни е задължен, бе? Абе, това е Бог, бе. Бог ни е задължен. Не може да ти е задължен, Бог. Обикновено се случва силно отравяне на организма при пост. И трябва много внимателно да се пости, ако е на вода. Първо е чистене. Ако ти е даден... От няколко дни, може повече, обаче изключително внимателно. Така че затова се е получила тази смърт. Защото изведнъж не може да постиш толкова дълго. Е, как ако после... не си трениран. А, той, ама той беше трениран. Той е трениран. Нали, голем постник беше. Постник и се той знаеше какво каже. Той това е важно. И си отиде. Аз ще докажа. Кво ще докажа? И на кого ще доказваш? На кого ще доказваш с простотията си и с и научен сътрудник там в БАН работи. Некъв, не е прост човек. Нали, съжалявам, че ти е бил колега там в БАН. Нали, но си отиде човек. Отиде си. Ще докажа, че 20 дни може без вода. Не може. Ето. Може, ако си Исус, ако си Мойсей, ако ти е казал Господ. Защото като ти каже Господ, той те снабдява. Той те снабдява и ти нямаш проблем. Давай. 20 дена може да постиш на ограничен пост, на плодове и чай, на зеленчуци може. Е, ма то не е пост вече. Що плодове и чай, то не е пост. Ограничен. Защото знаете, че сина на Саул, Саул беше обявил пост, 3-дневен пост в Израел. И сина му отиде и сина тояга взема от един кошер мед, капна мед и наруши поста. Нали, малко мед е капна. И Саул искаше да го убие. И народа се застъпи и каза, как ще убиваш? Той не е знаел. Той е знаел, че има пост. Така че за Израел една лъжичка мед е нарушаване на поста. Защото и аз постя така. Една лъжица мед и чай от шипки и поста. И вика, аз съм в пост. Не си в пост. Не си в пост. Добре. Давай. Така за магиосниците виждам едни стрелци с лъкове, които са запънали стрелите си, но не са стреляли все още. Това виждам за тях. Магиосниците да се опомнят, а ние ще продължим. Ще се молим и за Галина. Господ да направи магиите им нищожни, да разруши клетвите им, да разруши магиите им. И ако некои от вас се е занимавал с такива дейности, както миналия път това момче дойде тук и казва, аз съм клел, аз съм викал да умре това, да умре оня, тогава, нали, Господ ще му прости, ще го развърже, както магиосниците в Ефес. В Ефес се покаяха, те са викали това да умре, оня да умре и след това станаха християни, Бог им прощава. Но трябва да го изповядат и да кажат. Сега аз съм изговорил една клетва против моите, аз съм ви казвал, против моите директори. Нали, от наказват ме и ме слагат бригадир на бригадата, която пропада и проваля този процес, нали, на конвейера там, спирачна и спирачна уредба и управление
не могат да се справят, служиха един офицер там да ги командва, провалиха го, служиха партийния секретар му и той се провали, а мен за наказание ме слага бригадир на тая бригада. И тая бригада, спирачна и управление, от последна стана първа. Стана първа. А това не съм аз, това Бог го прави. Това Бог го прави. Първо казали на работниците, вашия бригадир е християнин. Както провалихте Антонов и както провалихте Мечев, и него трябва да го провали. Както са провалили и двамата офицери и партийци. И те ме питат работниците. Абе, майсторе, абе, верно, че ти си бил християнин? Ами, викам, верно е. Защо? Грех ли е човек да е християн? Не бе, не е грех. Защото и ние сме християни. Аз вика, попски зет, вика. Аз съм... Да, ще ми е попски. И ние сме християни. И тия хора, като почнаха да работят, ама работят, ама фърчат. Бригадата от последна стана... Стана първа. Наложи се да ме назначават от 24 бригадири в монтажа с златна значка, некаква там. Дали е била златна, топмали се е там малко. На Министерство на машиностроенето за изключителни заслуги. Изключителни! Дават ми значката, бригадирите не годуват. Той е най-големия работник, бе. Той е най-големия. Защо на него ще му дава значка? Вчера дойде тук, няма работил е 3-4 месеца и значка. И началника на монтажа вика, елате тук сега. Какво имате против Петър Велев? И Петър Велев вика, не ходи на манифестации. Верно ли е, бе? А викам, верно е, къде си търса къла там по манифестации? Не идва на събрание. А верно ли е? Верно е. Не идва на съвещанията, сутрешните съвещания в понеделник. Той вика, от съвещанията аз съм го осудил. Защото аз му казах, шефе, 9 часа има съвещание. Събираш всички бригадири, говориш за работата и след малко некои ти каже, понеже ти си от Славия или от Левски, не си вика, абе, тия левскари са големи такива мърлячи, па тия ЦСКари са чорвари и като почнете, до 12 викам, се разправяте само с мачове. Аз имам толкова работа, вашите мачове не ме интересуват. Добре, освобождавам те, понеделник няма да идваш на съвещание. Той закъснява за работа. Отчетничката, ела тук, дай ми картона на Петър Велев. Когато влизаме в завода, има картон. Штрък! Ако си закъснял, отпечатането е червено. 8 и 1 минута. Нито едно червено на картона на Петър Велев. Къде е закъснял? И така е. Петър Велев не ходи на манифестация, на събрание, на съвещание. Но в работата се оказа, че е пръв. И затова нати значката твоя. След няколко дни на Петър Велев му пускат заповед за наказание. И в заповедта пише: за наймарливо отношение към работата го наказвам от 8 на 6, от 6 на 2 и така нататък. Две заповеди. Защо си ме наказал? Аз съм директор да наказвам, а ти оди да се оправи където искаш. А циганите ми казаха, че си ме псувал на майка. Викам, аз не псувам, бе, аз съм християнин. Аз не псувам. Не, не е верно. И тогава, слезнах долу и той с още един директор идват срещу мене и аз замахнах така, проклети да сте, проклей ги. И изведнъж разбрах, единия каза така, другия ме погледна с голяма омраза и веднага се помоли, Господи, да не ги стигне проклятието. И през нощта сънувам сън, идват по коридора, и аз един пистолет. Бам, бам, застрелям ги и викам, Господи, аз станах убит. Тогава чувам, не се притеснявай,
Извадил съм куршумите от патроните. Халосни са, само халосни. Така че, ако некога сте клели, ако сте проклинали некои, молете се Господ да извади куршумите, за да бъдат халосни клетвите. Халосни, само да се изгърми. Добре, казвай на там, пан. За внуците на сестра Гинка. Ами, внуците. Да не се чудят да последват Господа. Ама те следват, те са вярващи, нали? Така, и двамата са вярващи. Въпросът е плътно и неотклонно да следват Господа. Да не се чудят какво да правят, а да питат Бога. За сестра Мария, която има предсказвателен дух. Значи виждам, има така наречените още от едно време са останали големи гущери, казват се комодски варан. Такова нещо виждам. Това е дух нечист. Предсказвателният дух е дух нечист, но той е много хитър и ти ще се представаш като пророчица, нали, че казваш истината и така. За Милена, която има паника, така виждам полицейски автомобил. Еми, тя жената казва, отивам, не се чувствам добре. Задушавам се, не знам кой те е, паника така и толкова. Докторите паника така. Така, за Николай. Значи виждам една възрастна жена с бяла престилка, с бяла забрадка и ми се казва, че е готвачка. Ама какво готвач е? Да не му прави някакви номера на него, някаква жена там. Това е мъж. А? Те са мъже там. Да, жените са подават. Те са отделно. Не знам, някой е от друга де, от друго място нещо да не му прави, не знам. Това виждам, това казвам. Молиме Господ да го опази. Милост Господи за Николай. Лично в личните молитви се молете за Николай. Давай до там. За малката Бойка. Да очисти къщата си. Значи виждам една фадрома, която си е дигнала легена, готова да загреба. Бойке, цяла фадрома трябва там. Така, за Йоана, за подкрепа на работата и виждам, че върху вратата на джипа има червен кръст. На кой? На Йоана, червен кръст има. Кирил, добре ли е? Здрав ли е? Да. Здрав. Аз мисля, че трябва да помага на хората повече. А, да бъдеш ти червен кръст. Да. Да помагаш на другите. За Галина казахме, че трябва да... че е чиста вода като поток, забрати синя лампа. За Олена. Олена, да. За Олена виждам мишена, като тия за дарцовете, нали? Дарцовете. Да. Стреличките имат една мишена, е такава мишена виждам. Милост Господи. За Мирослав виждам нещо като тирбушон, ама е по-голямо от тирбушон, по-дълго е, но е точно като тирбушон, дълго е така. Се вижда надолу и останало. За което е като някакво свредло, което ще пробива. Пробива нещо. Ама само за виси във въздуха. За кого е това? Мирослав. За Мирослав. За Мирослав нещо трябва да се пробие, да се махне. Той ще ми каза, че се е отказал от тия билки там, защото ги усетил, че са окултисти. Това е. Исках да ви кажа, да си спомняте... Антоанет, ела тук, ако имаш нещо. Само да кажа едно изречение. Вчера гледах възпоменанията по повод на Апостола на свободата. Знаете ли защо се казва Иеродиакон Игнатий? Защото е приел името на един светец, който също се е пожертвал за своята вяра.
И затова се казва Яродиакон Игнати. Преди да искам да допълна само това, преди да го обесят, Левски се е изповядал, не помна как се казваше свещеника. Поп Тодор. Иван Вазов е записал, нали, той от Пирдоп, той, понеже ние сме от Пирдоп, там ни направил впечатление, че е отидва при Вазов и му е разказал цялата история и той, пашата го е извикал, той се оплашил и казал да не би нещо да се разкрили, че той е приятел на Левски. Но пашата му казал: поп Тодоре, ви според вашия обичай там, какво трябва да направиш с този човек преди той да умре. Трябва да се изповяда и да се причисти. И Левски се е изповядал, казва, беше много настроен, така да се изповяда, да изплака за някакви работи и накрая завърши изповедта си. Поп Тодоре, моли се за мене с името Яродиакон Игнати. Така че той не се е отказал, както пишат сега в някакъв толкова дебела книга Васил Левски, сестра Нина я намерихме. Васил Левски е първият български комунист. Неговият Вуйчо го е замонашил на сила, той е парил расото и се отказал от религията и така нататък. Е, тая книга за Левски също е изгорете. Защо това е лъжа? Това е клевета за комунистите и към паметта на апостола. Да. Мръсна клевета. Първият български комунист, който бил насила за монашен от Войчо му, той захвърлял растото, отказал се от монашеството и станал комунист. Васил Левски е бил 2 години учител в Карловското класно училище и учил децата на родолюбие, четмо, писмо и вяра. Така че не се е отказал от вярата. И ние трябва, не е наша работа, занимаваме се с революционерите, обаче трябва да говорим истината. Не може да съгласяваме с тия лъжи и тия клевети по адрес на апостол. Нали? Добре. Друг има ли? Нещо исках само да кажа. Някой дигаше ръка. Кой? Нещо искам само да кажа, може? Да, кажи. Значи, магиосниците няма да имат сила върху хората, само ако хората си изповядат греховете. Ако усещат магиоснически натиск, нападения и натиск, трябва да се покаят. Но също трябва да не им се плашат. И да, в името на Исус, сега на този Мирослав, той ми каза, че жена му също полага ръце върху него и гони този дух. В името на Исус махай се от мъжа. Може ли? И тя ме пита. Може, разбира се, вие сте едно тяло. Може, ако мъжът ти е болен, полагай ръце и гони. В името на Исус махай се, Сатана. Те не са толкова страшни тия демони. Те се правят на страшни. Те се правят на страшни. Но са страшни, когато те нападне този демон на страх и ти ужас, паника, паника така. Нали? Аз съм ми казвал, виждал съм ни във видение какво представляват демоните. Еми ето виждаме и тука. Виждаме и тука какво представляват демоните. Еми ето ги, да. Как реагират? Не са страшни. Им се плашите. Им се плашите. Техната сила е в страха, да те оплаши. Нали? И той може да се, като той, който така правят на стената, нали, знаете, големи зайци и големи мечки, в действителност са нищо. Нищо не могат да ти направят. Ама нищо, защото те нямат материя, те нямат тела. Те може само да те плашат. Е, сега ще умреш, сега ще умреш, оле, не, сега ще умреш, нема да умреш. Нема да умреш, нали? Беха у магиосани там едни 3 деца от Герман, те скачат
бегат дома. Майка им казва, абе защо бегат от училище? Еми чуваме, сега ще умреш, сега ще умреш, сега ще умреш. Па нема да умрете, бе, не бойте се. И аз преспах от тех през нощта, една нощ спах там с тех. И в точно 12 часа почнаха да пищат. Обаче заспаха, не бойте се, магиостически, вън от този дом. И от тогава си спа спокойно. И се оказа, че е изчезнала на майка им едно шалче, синьо шалче и следи месец това шалче на вратата. Тя го взима, наса го вътре и магиите, бесовете почва. Кажи. Да. Ами тази жена с бяла забратка и бяла пристилка, готвачка. Ами аз съм готвачка вкъщи. Каква си? Готвачка съм. А, и ти си готвачка. Ами вкъщи аз съм готвачка. Да не си ти. Ама не си ти. Е, той каза, че не си ти. Ти така ли ходиш? Така ли ходиш? Ама си така ли ходиш? Кажи, брат Павел. Чакай. Другия. Не, той накрая. Ела ти. Той ще има да каже нещо, а пък ти, ако имаш откровение. Да, за това момиче, нали, имаше още едно видение за нея и за брати. Една печка стара такава, обаче в тъмнина на дърва. Печка на дърва. На дърва. Обаче не гори, нали, изоставена в тъмнина. И след това за брати Библията както се разлиства и се къса отдолу нагоре страници от нея. Отдолу нагоре, не знам защо. Късват се страници от Библията. За кой, за кой? Ако можеш да му кажеш дали не е късал страници от Библията. Защото аз познавам такива хора, които са късали Библии, фърлили си в кофта за боклук и след това са закъсали. Даже да не е заговорене какво са правили с страници от Библията. Но въпреки това Господ ги е помилвал тия хора. Нали? Въпреки това Бог ги е помилвал. Защото Библията е свята книга. Ние не си даваме сметка, ние се подиграваме с мохамеданите, но мюсулманите нямат право да държат Библията по-ниско от папа си. Корана. Корана по-ниско от папа. А ние си легнем с Библията, търкараме си с нея, американците я турнаха пак на земята, един американец изстъпи отгоре на Библията и казва: е така трябва да стъпите на Божието Слово. Така ли трябва да стъпите? На Библията. Православната църква какво правят? Какво правят с Библията? Прекъсва се и я целува Библията. Защо? Защото е Божие Слово. Защото е Слово Божие. А арабите, Корана до тук, надолу не може. Мое, ще те пребият, ако се подиграеш с Корана. Казай да там. След като се помоли за нея, не знам дали си записал за един брат след нея, който се моли. Да. За него имаше за единия брат имаше едни маши такиви. Маши. Да. За другия, забравих им имената, шевна машина, която работи, везане. Нещо шие. Да. Ами не знам кой друг брат. Ами след като се помоли за нея, се помоли за още за брат, един-двама човека. На тая жена. Ими за нея, след сестра Галя. Сестра Галя беше брат Николай. Николай след него още един, за него е... След нея сме се моли. Да. Еми не знам какво означава тази шевна машина, те и магиосниците си занимават нещо. Аз съм чувал, че шият там и зашиват ума на еди кой си или на еди... Да може да му зашият ума, за да може да върви той по тая, дето му е зашила ума. За Цветелина имаше от едно старо стар шкаф някакъв, чекмиджето така отворено, но до края и увиснало леко. И след това една метла от тези старите метли, които са сламените. Да, са слаба. Да, но нова така метла. Има ли такова шкафче? Да нема нещо там в това шкафче, някаква книжка, някаква книга, която е за изфърляне.
Кажи и на Цветелин. Да погледне в шкафа си там. Може да има нещо, да. Да, за сестра Нора беше като едно вретено, вретено обаче да. На него преждата, нали така се навиваше прежда на него, беше шарена прежда някакво. Шарена прежда. Да, не знам какво е това. Да, нема нещо шарена черга или нещо шарено, което да някой да ѝ е подарил, да ѝ е дал и с това нещо да я уврежда. За Николай е една така много голяма тенджера, която е като подцинкована, нали, сребърна, не знам. Като бака за казан. Да, като голяма бака и се отваря така капака няколко пъти. И сам, той готви. Не знам ли готви, се отваря капака. Той готвачи. Да, и за дрехите, за тази една дреха, която да. Сякаш нещо като ароматизатор, бял такъв, който се изсипва върху нея. Да, върху дрехата. Осветена е дрехата, това, който ще я вземе, да носи благословение. Брат Пава, имаш думата. Слава на Бога, брати и сестри. Днеска присъствах на едно друго служение и оттам дойдохме с брат Антуанет тук. Така духа ми каза да дойде насам. Първо искам да ви кажа, да свидетелствам за слава на Бога, че въпреки, че физически виждате, че съм трудно подвижен и съм с патерица, вътрешно изпитвам само вяра, радост и благодарение към Бога. Не знам, не бях така подготвен да сложа и аз една бележка, да се помолите, защо Бог задържа физическото ми изцеление. Защото не мога така да... Причината просто не ми открива. Той ми всъщност ми каза нещо, викам, моли се, викам, ти си поел ангажимент да се молиш за 33 души съм написал поименно да се моли, отделно другите. Продължи да се молиш, казва, и аз викаше вложа на твои братя, вика да се молят за тебе и тогава ще ти дам изцеление. Това ми каза той, духа. И аз се гледам да го слушам, нали? Имам задръжка в молитвата напоследък и ако трябва да се моля по-скоро да ми се даде молитвен дух, да ме укрепи Господ в молитвата, защото задръжвам сега някакви разсейки, такива противника, аз винаги се моля в началото да Господ да сложи страж за тия неща, да не се смущава молитвата, но не знам защо Бог задържа, те са две заболявания и двете ги казват, че са нелечими. Едното на гръбначния стълб имах шип и сега имам сигурно шипове, това е ощупен. Притискат гръбначния мозък и даже бяха проникнали в самия гръбначен мозък типовете и ме оперираха миналата година, освободиха натиск на гърба. Обаче увреждането казва един невролог, това вика не може да те го излекува. А другото ми заболяване е възпаление на лимфната система. Тези каналите, по които тече лимфата, са възпалени. И краката ми бяха подути много и тежат като уловки. Едва пристъпвам. Отделно пък губа равновесие, координацията на движението е нарушена. Това вече от гръбнак. Тоест и двете неща. Та, искам да знам, нали, дали има някаква причина, защото на мен духа не ми открива някаква особена причина да се задържа това нещо, да се помолите. Аз не бях готов да сложа ясен. Вися, вие причината за какво ти е на тебе причина? Ние ако, се молим Бога да се поправи. Да се поправи. Да се поправи, ако трябва. Да се поправиш ти като мен. Това ми трябва, аз винаги искам да знам защо. Нали? Абе, покай се, казва Господ и ще се... Да, ама не се сещам, не се сещам. Точно, да. Казах го. И сега, толкова ме болеха краката, да. Че аз не можех да хода от тука надолу, всичко болеше. Особено е тука, като че ли ми режеха крака, е тука тая кост. Все едно ме режеха, толкова ме боле. Дойдох тук, църквата се моли, брат Димитър Куличев ме помаза ме,
Аз усетих помазание и присъствие и си тръгнах. Но това, което съм изживял, това ти казвам. Да, да, да. Защо съм болен, аз и знам. Защото съм непослушен. Първо. Защото Бог ми каза да изхвърля телефона и да не употребявам телефон. Да. А аз... Това е телефона по 5 часа на ден се говори по телефон. По 20 души се обаждат. Проверявам се. Аз, ами, да го помила. Айде той, може да има проблем. Айде он има проблем. Това е едната причина. Другата причина е, Господ ми говори и каза, в 10 часа да си в леглото. И в 4 през нощта да си станал за молитва. И аз още не мога да го изпълна това в 10 часа. Разбрах, точно в 10 часа някой ми звъни и почваме да си говорим и кога станало 11 часа. И не го изпълнявам. Да. И като не го изпълнявам, айде сега в леглото там, та не в 10, ами да седиш там. Там да лежиш, да не ставаш, да те болят краката. За съжаление още, вижте колко простички неща са. Първо в 10 часа да съм си в легло, второ да изпърля телефон. Две неща и си го. И не мога да... Е, не го изпълнявам. Е, какво искате? Разбрах. А, иск да го питам сега, Господи, да. Къде е причината ми? Ето да, е непослушание. Да. Ти си явно, непослушен, какво явно, искаш? Явно е така, да. И сега се отказах от тая задача да го питам къде ми е греха. Ами само викам, помилвай ме, Господи, не мога да го изпълна, моля ти се, помилвай ме. Да. И тогава от тук, като си отидахме, брат Юли беше тук, ще ти подам подара нещо, но ще го отвориш като си и идеш вкъщи. И аз отивам вкъщи, отварям го и виждам портрет на папа Йоан Павел II. Абе викам, Юли, ти без това говорят за мен, че съм католик, сега пък като вие то... Значи край. Край, католик. Обаче, служих го на радиото отгоре, лежа си, полът ме краката и казвам, Господи, нали Йоан Павел II е при Тебе и такава сила ме изпълнява, отгоре дойде така върху мен. Така дойде по краката ми, нагоре, напред, назад и болките изчезват. Миналия път бех по-слабичък тук. По средата на като стоех, усетих, че краката ми малко се огъват и седнах. Сега обаче нямах проблем, но миналия път, като си тръгнахме, бех е там, сестра Мария каза, брат Панчо, помажи го брат Петър. Аз си помислих да поискам да ме помажа. И Панчо ме помаза втори път, нали? Първо Куличев ме помаза по-миналия път. Миналия път ме помаза Панчо. Когато ме помаза, усетих, че в краката ми е от тука, от тука надолу влиза сила. Сила! Сила в краката. Коя тази сила? На Святия Дух. За какво да го питам какво съм съгрешил, Господи? Ми съгрешил съм. Изцери ме, Господи, и ти. Изцери ме, Господи. Не се не мъдрувай, ами викай. Изцери ме, Господи. Благодаря на Бога. Нали, ето виждате ми сега, отколко застанах от 3. Сега е 6, нали? 3 часа съм тук на амбона, нямам вече тия, както миналия път. Миналия път имах немощ, сега благодаря на Бога, ето, макар че има и нещо друго, което аз трябва да се движа. Защото и от залежаването атрофират мускули, жили, стави, нали? Трябва да се движим. Е, има още една, дето народа казва. Егенето. Нали? От егенето също си има значение. Ама за Бога няма егенето. Бог като каже става и ставаш и то. И за това не го питай, Господи, какво съм съгрешил, защото ще ти кажа какво си съгрешил.
ще извади всичките кърливери и ще каже, ето тук, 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 този човек защо го осъди, този човек защо беше против него. И тия дни, докато аз лежах, изпомних много работа. Святия Дух ми напомняше от малко дете, кое дете съм бил, кое дете съм го, съм му се подиграл. Значи на едно дете си спомням, че той е два пъти по-голем от едно дете, това малкото го бие. Аз му, абе, гледай какъв лонгур си, бе, що позволяваш на това дете, и той ревна, той е големия, почна да реве. Унижил съм го. И това ми се напомня на мене, ти защо го унижил не там? Колко работи има, ако Господ ти ги разкрие, ама ние вярваме, че ги е фърлил в океана тия грехове наши и повече не се занимавайте с тях. И цариме и царен ще бъде. Благословиме и благословен ще бъде. Амин, амин, амин. И благослов. Благослова. Благодаря на всички, на Марето, на Панчо, че ме помаза, на всички вие, че се молихте за мен. Благодаря на Бога, че съм на крака. Благодаря на Бога. И така, вярвайте и се молете. И Господ ще дава победа. И да се молим за стара Гергана, за брат Павел, да се изправиме и да завършиме с молитва, да му благодарим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти за тази вечер. Вярваме, че се срещнахме с теб. Вярваме, че ти чу нашите молитви. Вярваме на твоите думи, че където двама и трима са събрани в твоето име, ти си посред нас. Ти си ми го показвал на сън, в нощно видение, че ти винаги си около нас, при нас. И сега си при нас. И сега те молим и за брат Павел, който е в много тежко състояние. Изцери краката му. Господи, ти не правиш разлика. Дали е Петър, дали е Павел, няма значение. Както изцери моите крака, моля те, така изцери краката на брат Павел. Изцери краката му, за да бъде изцерен. Молим те за сестра Галина. Изцери я, за да бъде изцерена. Пропади ги тия нечестиви духове на страх. Да се махат всякакви дяволи, вампири и демони. А тия, които и правят магия на нея, или на мъжа, или на семейството, магиите да се върнат на главите им. И повече да не могат да ги докосват и увреждат. Направи клетвите и магиите им нищожни. Същото те молим и за брат и доведи го до покаяние. Молим ти за тази жена в Търговище, която е в кома. Господи, събуди я! Събуди я, Господи, да се върне. Молим те за сестра Нора. Господи, много е паднало желязото, хемоглобина. Аз не разбирам. Но лекарите я предупреждават, че тя трябва да вземе бързи мерки. Помогни, Господи. Помогни да се свести, да се възстанови, да не се е срамова, да не се е притеснява от брат Явор, че той ще й каже нещо, което може да й е от полза. Защото и ти си дал лечебни свойства и на тревите, и на билките, и на лекарите си дал знание и разбиране. Моля те и другите, които са в по-тежко състояние, Мария освободи от бесовете. Амин. Господи, развържи, молиме те. И Петя и освободи от неверието. Амин. Да може да се обърне към теб и ти си готов да простреш ръката си и да я изцериш. На Цветелина, която е болна, и цария. На внуците на сестра Гинка, на внуците на сестра Ценка, помилвай ги. Милост за Кристина, за пълно развързване и освобождаване. Господи, помилвай ни. Милост за сина на брат Кирил. Господи, това момче, Господи, от хазарта. Слава да бъде името ти. И сега всички заедно. Отче святи и правени, идваме при тебе, за да ни помилваш, да ни благословиш,
и да ни разпуснеш за своето благословение. И сега любовта и благодата на нашия Господ Исус Христос, на нашия Бог Отец и на Святия Дух, и ръководството на Святия Дух, изобличението, поправлението, наставлението и изцелението на Святия Дух да бъдат с всички нас, с домовете ни, с църквите ни, с църквата на това място, с църквата на Господ Исус Христос, град София, цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. За брат Павел, един гвардеец марширува. Брат Павле, приеми го, повярвай го и ще маршируваш. Амин. Така, за Нора. Нора. Един кладенец и си извади кофа чиста вода. Чиста вода, да пие чиста вода. Чистата вода се намира в Евангелие.